посоката, в която се развивам сега, е, че станах топ експерт това, което правя, но какъв е смисъла да правиш нещо и да изкарваш пари, ако ти не си щастлив, нали, не събуждаш и не кажеш, е, сега отивам на работа. А то не е нужно да правиш милиони, да работиш с най-големия. Просто трябва да оценяваш това, което имаш. И аз просто се събудих и почнах, нали, викам, окей, аз имам родители, имам приятелка, имам неща, да, имам някакви проблеми, но това са някакви спънки. Крайна сметка, вие сте тук няколко години, 50-100, по-бре, се радвай на живота. Първо, че е доказано, че позитивните хора живеят много повече от негативните. Второ, деня ми стана много по-лек в момента, в който медитирам. Аз медитирам някъде по един час всяка сутрин, което за някои хора е много, но ако не си направя... Припочнах по-рано, но като правя един час, човече, и просто е такъв... Дори България няма дразни, разбираш? Карам няска по трафика и гледам всичките, бипката, аз съм такъв... Е, вие сега ще стигнем. Да. Минава много по-леко деня. И това си е като хоби. Сега най-вероятно зрението може би да почна да ставам по-добър, да го намалям, но сега кипвам. Някакъв път правя по два пъти на ден, като прегрея. И това ма избягва. Сега като взема да си заправя хоби, това още повече ще има скъси, но въпросът е, че в момента, в който свършите работа, трябва да изключвате. Наистина. Здравейте и добре дошли в Креативен живот с мен, Христо. Подкастът на мечтателите, които работят повече, отколкото говорят и се опитват да направят нещо добро за себе си и за околните. Днеска си говорим точно за тия неща, говорим си за маркетинг, една от любимите ми теми, говорим си за продуктивност и бизнес с моя гост Андрей Петров, който е кофаундър и маркетинг директор на в момента две компании, които се занимават с диджитал маркетинг и уебсайт продукция. Те са основани в България, но оперират в момента, то оперира и живее в Холандия, работи с клиенти на българския, на европейския пазар и дори на американския пазар. Той сподели страхотно и детайлно опита си в маркетинга, в перформанса. Направи ми лайв семинар и ми постави малко в неудобна ситуация и ми помогна с моята маркетинг стратегия. И си поговорихме доста сериозно за mindfulness, за силата на убежденията, за силата на съзнанието и за бърнаута, който той е преживял. Слушайте, гледайте, абонирайте се, подкрепете този канал, ако ви харесва, защото ако слушате, ще разберете, че имам чалендж вече да дигна субскрайбърите значително. И ви благодаря, че ми обръщате внимание, въобще страхотни сте. Здрасти, добре ушъл, благодаря ти много, че дойде. Добре заварил, благодаря за поканата. За нашите гости, за нашите слушатели ще кажа, че с теб се запознахме супер скоро в LinkedIn. LinkedIn, така. Където те апрочнах и причината, нали, да те поканя, че отдавна, както се споменах, искам да викна някой тук да се говорим за маркетинг, тъй като хората, които ме познават и следят, да кажа, от време, знаят, че съм фен на Сет Годин, е тук нарочно съм е сложил. Книгата, веднага, нарочно съм е сложил за епизода така. Занимавам се и аз с маркетинг от немалко години и ми се искаше да срещна човек, с който да поговорим за това в подкаст. Имах някои идеи, но случайно попаднах, нали, на профила ти, видях идеологията, която споделяш за маркетинга и нещата и бизнеса. Викам, те опича супер, че има някой, който говори на български по този начин, нали? Пък в същото време, то не беше, повечето постове са и на английски, да? Да, да, понеже аз не работя и не целя да работя с български клиенти, въпреки че имаме такива, но да. По-интересно е навънка, просто там са по-добрите, по-голям пазар, по-интересно. Ти си базиран в Холандия в момента. Аз живея в Холандия, да, от една година. Компанията ми е тука. Екипа ми е тук, който е чудесен, който предполагам ще гледа този подкаст и така, да, даже ги оставих преди да дойда, че утре сме на една конференция, но да, повечето от екипа ми е тук, само аз съм там, като в момента се случват доста интересни неща и там, работим и с фриленсъри там, да. Аз ти бях разказал и за други неща, които се случват. Можем ли да говорим за това или? Ами, можем, да, можем, ще го спомена, то ще го загадна само. Да. Когато правите бизнес и почвате да правите интересни работи, рано или късно ви почвате да се набивате на очи на по-големи риби, да, в пазара, на клиенти. Просто почват хората да ви виждат. Нали? И при нас така се случи, че холандска компания ни е прочна, искат да наакуайрват. И то доста сериозно
се предвижват нещата. Това не е втория такъв, второто такова предложение. Първият път беше от българска компания, няма нужда да споменавам къде. Не се получиха нещата. Да. Но просто интересен експириенс и все едно, нали, ти казва, окей, ти правиш нещо значимо, нали, има интерес към тебе. Да. Сега, дали ще се случи този acquisition или не, не знам, нали, има още неща, които да изчистим, но да. За хората, които не знаят, нали, как се случва това нещо, mm-hmm. нали, защото това мисля, че ще е по-интересното. Ще е интересно да разкажа. Някои компании го правят с цел да направят монопол, други го правят с цел да направят симбиоза, да допълнят услуга или продукт или нещо в тяхното портфолио. Трети да се намалят разходите, четвърти да придобият технология. Примерно, както знаете, един голям acquisition, Adobe купи Figma наскоро. Mm-hmm. Въпреки, че Adobe имат продукт, който се казва Adobe XD, понеже ние сме в тази индустрия, занимаваме се с web и маркетинг. И Figma им беше буквално техен конкурент. Да. И на пазара имаше три основни програми за web дизайн. Figma, Adobe XD и Sketch. И естествено Adobe XD беше част от Creative Cloud, съответно беше платен, няма безплатна версия и всички отидоха в Figma, защото Figma има безплатна версия. Отделно Figma релиснаха фичери, особено с колаборацията, където Real Time могат да се колаборирате, които Adobe нямаха. Mm-hmm. И това дръпна много юзери. И в един момент Figma гронаха толкова много, че просто Adobe ги купиха. Да. И сега ги интегрираха при тях. Но какво се случва в този acquisition? Ако ви сте сериозен бизнес, нали, има две неща, които хората, които искат да ви купят, гледат. И това са yearly revenue, съответно оборот, който правите, profit margin, съответно колко профит имате от това revenue, и year-on-year growth, съответно растежа ви всяка година, и евентуално, нали, потенциал, колко потенциал има тази компания да гроуне. Като на база на тези показатели, естествено, има и второстепенни, примерно lifetime value, ако имате средна продължителност клиентите, които стоят от вас, ако са service-based, нали, има други такива второстепенни метрики, но това са основните. За да могат те да кажат... За да могат те да кажат, окей, тази компания толкова генерира, толкова е профита, толкова добре или дезле стои, съответно има ли потенциал в нея. Къде е бейсната, нали, давам ви пример, че един много голям проблем в момента, който се опитваме да разрешим, че сме бейснати все още в България, с българската фирма оперираме. Да. И съответно холандците не гледат с най-хубавите очи на България и съответно сега трябва да ги докарам тук, за да видят за какво става просто, защото България им е шейди. Нали, колкото и да се тупаме по гърдите, да, никой в бизнеса на Запад, когато каже България, не сложва България с нещо хубаво. Нали, аутсорсинг, ефтина работна ръка, схеми и даже имах, понеже аз правих одит на една от международна банка, понеже съм подписал NDA, не мога да ги кажа името, mm-hmm. но много голяма банка. Правих им одит на диджитал активностите, два месеца, както и да е, много тегави банкови структури, но едно от условията им беше плащането да не минава през българска банка. Сериозно? Да. Казаха, okay. I don't want to deal with some Bulgarian banks. Стига, че. И добре, че, нали, аз имам такива диджитал банки, които ползвам. Wise, Revolut, да. PayPal, Stripe. Да. И имам акаунти в US, UK, Belgium и България. И си ги фактурах от белгийската банка. Хит. Да, но беше има условия. Така както и да е, acquisition-а, какво се случва, гледат ти тези неща и ти формират multiple. Най-често multiple на годишното ревеню. Примерно, mm-hmm. компания ти генерира 2 милиона евро, примерно, yearly revenue. Примерно мултипъл ти е примерно 5 и ти казват компанията ти струва 10 милиона, което това е evaluation. И сега те, когато искат да направят този acquisition, те ти казват, окей, аз искам да купя 100%, 50% shares, 40%, 30%, съответно, ако е 10 милиона, както го изчислихме, 30% примерно са 3 милиона и вече вие договаряте по какъв начин да стане тази сделка. Кеш, акции, кеш плюс акции, мога някакви активи да се пренесат. Нали, там нататък вече влиза в какъв аспект или какъв човек ще се пуска или дали ще се дадат някакви роли, какви позиции. Нали, има доста напасване.
Но първото нещо е да видите тази симбиоза, културна, бизнес, related, после се прави този evaluation, после се детерминва този multiple, като за Figma, това беше, нещо че не го казах, защото Figma прави yearly revenue 400 милиона, а беше акварната за 20 милиарда, което е една сума. И съответно, има доста разлика между две. Да, 50% е мултипо, което е много сериозен мултипо. Много сериозен. Демек, Adobe виждат много голям потенциал в този продукт и съответно налият толкова много пари. Да. Като, нали, не знам профит маржа на Figma, но те имат много голям грот, огромен грот. Те просто пръскат. И просто те ша да ги издадат с тази сцена. Буквално, на мен какво ми говори това, виждат, че са толкова има потенциал, че да и конкурират в бъдеще тях много сериозно и са готови да си платят за това да не се случи. Те не само могат да конкурират, те Figma в този пазар. Да, те са ги били. Те са ги били от всяка. Да, те ги биха. Да. Просто ние ползваме Creative Cloud, нали, Photoshop, Illustrator, XD, които, особено моят съдружник е изключителен привърженик на XD, защото имаше някой ковише, но Figma просто всички ползват. И особено с това Live Collaboration Tool, пращаш го на клиентите си и в Real Time си виждате мишките ви къде сдвижат и си променяте. Представи си, че на една дъска двамата пишете едновременно. Да. Нали, се виждате само, че дигитално. Да. Аз съм бил във Figma, тъй като в две от компаниите, в които съм работил, за дизайн нещата се ползваше това за някакви сайтове и прочее. Да. Беше много фан. Дори това. Но, това беше безплатно, бе? Не, плащаха. Да, но много хора си го ползват. Той е фримиум модел, реално. Да. Имаш безплатно за някои проекта и после се плаща, но дори не беше много, докато Adobe, примерно, за да го ползваш само примерно 27 евро от това мантли и нямаш фри версия. Да, те в момента. Изнудват малко, но пък са големи, за това го правят. Да, обаче не знам, при видеопродукцията в момента виждам същия тренд. Те купиха, Adobe купиха, как се казваш, имаше една видеоплатформа. Не знам. Аз понеже бях на една конференция в Амстердам и те се бутаха. Не съм сигурен. Рендърска платформа или... както и да е. Не съм сигурен, малко се излагам, че не съм апдейтнат, ама примерно всички минават на DaVinci в момента масово, защото... Знаеш ли тези Magic Design? Да. Е, там конференцията ги промотираха. Така ли? Да. IBC, знаеш ли? Това е International Broadcasting Conference. Прайс в Амстердам един път годината. Да. И реално там презентират най-големите, най-новите камери, Broadcasting. Имаше прено камери за много пари. И всякакви неща. Но там Adobe, примерно са там, Google, Amazон. Всички са там, да. Тези Magic Design бяха мейн спонсор. В смисъл бяха взели една бутка с 50 метра. Огромна. Впечатляващо, аз не знаех, че... Много бутат, много бутат. Добре, а ти, тоя acquisition в момента се случва за... То не се случва. Който може, който е вариант да се случи за... Тъй като ти си хед на две агенции в момента. Ами... То, структурата ни каква е? Ние почнахме като маркетинг и веб. Да. Brain Donors, ако нямаш проблем да го спомена. С удоволствие, да. Като в продължение на работа разбравяме, че хората не разбират много каква е разликата между веб и маркетинг. Да. Ние им казваме, нали, само да подчертая, ние не правим какъв да е маркетинг, правим само диджитал. Нали, там специализираме. Питали сме да правя TV, outdoor. Човече, аз това разбирам, това правя. Уверен съм, че го правя. Да. Преподавам вече софтуни, даже по-другия месец ми е курса, ако искате. Който иска, да, може да сайниш. Да, Facebook Marketing Advanced, имам и промокод. Кажи го. Не го знам. Ще го напишем в коментарите. Да. Като, как тръгна, ние сме едно дружество, Adtech се казва, Adtech International, много модерно. Да. Почнахме, реално дружеството почна като продавахме продукти за избелване на зъби. Като e-commerce, да. Side job го почнахме. Тоест вие почнахте така да правите. Да, бяхме, аз и моят съдружник, през още едно момче, едно момиче. Никола и Нона се казват. И фелнахме много стабилно. Да, набихме по едни пари
И реално взехме дружеството на загуба, така да кажа. Даже още имам стока 3000 кашона с избелващи продукти, ако някой иска. Да пише. Да, да. Линкче в коментар. Там това дружество просто, защото беше налично регистрирано, викаме, аре, махнахме ги тях от управителния съвет, взехме им дяловете. Те не се претендираха, защото така иначе беше на загуба. Да. И що имам на загуба, защото сега трябва да платим ДДС на тази стока. Да. Сега ще бъркваме. И почваме да правим маркетинг и уеб. Най-вече хората бяха при нас за маркетинг. И аз гледам на клиента, в човече в 99% от случаите хората идват или работещи, или нов бизнес. Да. Проблема е в сайта. Тоест, те идват при теб, казват ти, искам да ми помогнеш тук с рекламата, да направим малко юзери, там клиенти, whatever. Искам продажби, искам лидове най-често. Да, или това искам бизнес, и аз го питам, нали, окей, бизнесът, какво ти е? Правя смарт хоум, правя HR, правя това, те се опират до две неща, нали. Бизнеса или продажби, e-commerce, да. Или в real estate запитвания, в B2B запитвания, в дори ти когато е, всичко друго се изявява в запитвания, интерес. Да, да. Много рядко да има SaaS модела е subscribers, да, free да. Trials, има app installs, където при аповете, да. Има bookings, където при flights, но те са вече малко по-специфични. Mm-hmm. Brand awareness е за някои други, но те са front-end метрики, над то brand awareness на прах за пране Хикс, се крият от зала продажби, съответно в магазин. Те си, обаче те си имат други канали намерени, както и да е. Mm-hmm. 99% проблема в сайта, защото диджитал сайта и рекламата са много свързани. Да. И аз какво правят, идват при мен и казвам, защото аз все пак това се занимавам, нали? Виждам сайта му на какво е накоден. Технически аз съм много грамотен, разбирам JavaScript. Сериозно? Да. Жестоко. Еми аз трябва да славам тракинги, тракингите са JavaScript кода. За да проследявам и там правя по-интересни неща, но и гледам, нали, за какво става. Просто викам, окей, сайта WordPress, виждам кой колко се зарежда за 5 секунди. И веднага знам този клиент колко разбира от това нещо, mm-hmm. защото толкова разбира, че ще направи сайта. Да. И му казвам, човече, няма да ти пусна реклама, ако не ти оправим сайта. Защото аз ако му пусна реклама, директно му казваш. Нали, когато ти имаш проблем с сайта, ти нарушаваш цялостта концепция. Mm-hmm. Нали, за хората, които не разбират от реклама, давам една вметка. Защо сайта е толкова важен и защо толкова се допълваме с моя съдружник. Защото сайта е, представете си, като един магазин в мола. Аз много често го обожавам. Магазинът е в мола, ако не изглежда приветливо и не е правилно подреден, какво имам предвид правилно подреден, едно време имало такива позиции, мерчандайзър, където са нареждали стоките в магазина и са навигирали коя стока да избутат да върви. Да. В сайта това се нарича UX, или така наречения User Experience. Mm. Съответно ти, по начина по който структурираш сайта като структура, с менюта, подменюта и с какви секции ще сложиш, навигираш потребителите какво да видят първо, какво да видят второ и съответно какво да им продадеш и къде да видят. Това е обвързано с концепцията ти, кои канали ще използваш, като каналите Facebook, Google, TikTok, email, Pinterest, Twitter, каквото сетиш, това са канали. Те ти пращат трафик. Mm-hmm. SEO, Direct, Referral, това са канали. Накрая всичко се изобразява в трафик, който трафик идва от някъде и попада някъде, идва от канал, попада в начална страница, идва от канал, попада в продуктова страница, идва от канал, попада в чекаут, нали? Въпрос на концепция и стратегия, но ти, ако нямаш правилно изграден магазин, така наречения сайт, ти какъвто и трафик да пуснеш, то ще ти е продънен. Нали, сега наливаш вода в една продънена кофа. Да, си, да, и съответно, нали, представете си моята ситуация, идват клиенти с продънена кофа и ми казват, дай наливаме вода. И аз знам, че още наливали вода, кофта ще изтече и той ще каже, ти нарутка ми изхарчени пари. И е много абсурдно, защото хората не искат да дадат 10 000 лева за сайт, примерно. Да. Защото сайта, хубавите сайтове почват 10 000 лева. Mm. Нали, за те, които разбират, има сайтове за по 20, по 30, по 50. Сега има една мацка, която прави сайт за половин милион, mm-hmm. за Cadillac. Но там са вече интеграции, има по-сложни неща. И е по-сложен проект. В момента се занимавате с сайт за Cadillac? Не, не, не. Не, просто имам познати в индустрията. Просто искам да дам скоп, защото да. Хората като чуят сайт, казват, ето тук 1000 лева WordPress. Да, на едно момче дадах за 1000 лева. Като сайта, пак казвам, той е хубавия сайт, работи с 4-5 отдела или хора. Имаш концепция и стратегия, имаш копирайтър,
имаш дизайнер, имаш девелопър, имаш QA, който го тества. Ако имаш бекенд девелопър, който ти прави интеграции, зависи колко е сложен. Нали? Но най-различно. Има някъде, където един човек прави всичко. Защото взимаш WordPress тема, но да. Този сайт ти, първо, че ти е бавен, второ, че нямаш гъвкавост към дизайн, секциите са... Тегава история. Това е все едно... Не знам как да ти го обясня в... Ти се занимаваш с видео, да вземеш една камера, да прави всичко готово или да нагласяш нали, обективите, се, да. Там да пипаш. Добре, но тоест искаш да кажеш, че... малко ще прекъсна. Да, да. Искаш да кажеш, че... Специално за сайт нещата. Ето аз, например, имам сайт, който знам, че за мен този сайт в момента не работи. Така. Нали, почти не ми носи лидове, носи ми имидж. Така. Хората виждат, че имам някакъв приличен сайт, на който мога да видя, че аз съм, защото в България, нали? Аз съм реален човек, който работи с други реални хора и има реална работа. Така. И аз нямам 10 бона в момента да инвестирам в сайт. Какво мога да... Прекъсвам те. Да. Когато някой дойде при нас, първото нещо винаги, каква е целта на сайта? Точно. Ако, защото, как ти кажа, когато ти ми отговори, каква е целта на твоя сайт? В момента, аз ти малко ти отговорих преди. Презентация? Да. Ами тогава не ти трябва да инвестираш. Точно. Разбираш ли? Да. Ако сайтът ти генерира бизнес, демек, пак казвам, сайтът е бизнес актив. Да. Маркетингов бизнес актив. Да. И технологичен, но повече маркетингов, ако това го ползваш. Ако той е маркетинг бизнес актив, той трябва да ти генерира печалба, оборот. Аз винаги казвам, ако ти не мога да си избиеш сайта, пак казвам, 10 000 са, толкова почват хубавите. Да, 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 да. Не знам доколко ще стигнем, но ако ти искаш и си достатъчно развит бизнес, защото ти ако си бизнес, който сега стартира, мога да ти направя топ сайт, но просто може би в твоята ниша и в твоя бизнес да не мога да се генерира толкова много. Разбираш? Да, разбирам. Има хора, добро. Които за тези пари ги дават за една лендинг страница. Даже да. В чужбина имам един мой много добър приятел, който се специализира в лендъри на такива технологични продукти. Представи си Apple AirPods. Има едни интеграции. Добре, само лендинг. Да, те справят one-pager-и. И ще има цял продюсър, който за тези дълги страници, там една страница е примерно по 100 000 евро и нагоре. Ще се правят 3D визуализации, шотове, да мога като скроваш и те колела се въртят да, или там. Да, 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 да. Отворете Apple AirPods Pro, абсолютният пример. Нали? Сигурно тази страница прави 3 месеца, само една страница. Да. Обаче там пиксел по пиксел да скроваш и като го гледаш и си кажеш, това много яко, ама няма ви разправим колко работа от заедно. Да, и по-ще генерира. Но каква ми е идеята, че ти когато дойдеш и ни те питаме, каква е целта на сайта, ти казваш. След това, как я измерваш? Втори въпрос. Да. Защото ако ти кажеш, окей, искам лидове, добре, ме какво измерваш? Conversion rate, average session duration, или пък time spent, или пък аз много често казвам, целта може да е жената да го хареса. Ако ни направим сайт, един лид да ни говори, да ни доведе, обаче жената да го хареса, аз съм свършил работа. Да. Защото и това иска, разбираш? Това съм ти отидеш при един диетолог и да му кажеш, аз искам да отслабна, аз искам да кача. Сайта, структурата и стратегията се напасва спрямо целите на клиента. Mm-hmm. Ако той, ние много, нали, ако искаш, окей, лидове, ма какви, B2B, B2C, или пък искаш така да се позиционираш от ти, аз какво занимаваш с видеа, ми спомена. Да, social media, но, видео, такива. Social media, видео, окей, кои сте клиентите? Кои сте клиентите? Моите клиенти? Да, които искаш да вземеш този сайт. В момента почти всеки среден бизнес в България може да им да го дефинираме. Какъв е този среден бизнес? Оборот, индустрия, как ще го дефинираш този бизнес? Ами мога ти дам пример сериални, ако искаш. А, добре. Да, примерно имам travel агенция, така? Ресторант, картинг писта, клиника, танцово студио, фитнес. Така, първото това нещо, което чувам, докато разбирам, че имат локация. Да. Освен... Повечето са, да, физически, okay. Защото им трябва, да. Демек, целта на твоите неща са, поне това, което разбираме, хорека. Okay. Хорека е хотел, ресторант, кафес. Еми, до някъде, да. Дали, но ти, ако искаш... Окей, добре, да. Понеже съм мислил в тази посла. Нека ще направим стратегия Life. Да, аре, давай, да. Но ти искаш окей сайт, съответно, сайта ти, ако иска да продава, нали, трябва така да бъде позициониран и структуриран, така че да комуникира на клиентите, които ти искаш да привлечеш. Защото ти, когато търсиш клиенти, и сайтът ти е бизнес актив, а не просто презентация. Точно. Той трябва да комуникира на твоята таргет аудитория и да показва това, което твоята таргет аудитория иска да види.
Да. Първо. Тук не само ми целият communication, текстове, visuals, копи, всичко така. Да е там. И съответно ти, ако имаш такива кейстадита, не случайно аз разсъждавам по този начин, ако ти имаш такива кейстадита, най-вероятно такива клиенти ще влезат. Няма ти дойде Peugeot, нали, защото нямаш такова кейстади. Да. Но ако имаш ресторант, окей, има нещо, което ги обединява. Съответно ти, технически маркетинго, мога да се позиционираш да хванеш ниша, ето, аз правя social media маркетинг, хорека. Или хоспиталите, някой така окат. Да. И съответно шанса да го затвориш, знаеш колко е? Над 90. Защото да. Веднага имаш кейстадита, дори във видео да те ще питат какво си снимал. Uh-huh. И ти като си правил такива неща, изи, разбираш? Ама... И другото, което стратегията ще е много сходна. Да, ама аз, да, имам и технологични компании, имам и някакви софтуерни компании, защото аз това съм разбрал, че в момента имам две направления. Едното ми е точно такъв стил хорека, които правят много консюмър неща, нали, бито си са ориентирани и им трябва да си привлекат клиенти физически, или някои от тях искат да си привлекат, да правят конверсии на сайта си. Така. Имаме и друг тип, дори така започнах, с помагам на бизнеса с employer брандинга в момента. Mm-hmm. И то затова и влезнах в LinkedIn и затова и те намерих, нали, защото се опитвах това да правя там. Да, бе, ма тогава се лесни. Какво правиш? Да. Лесни си индустрии, които си си фейвърва, защото индустриите дефинират стратегията. Повярвай ми, e-commerce от food, от компютър, от много различни канали, много различна стратегия. Mm-hmm. Дефинирай си индустриите. Аз също имам индустрии в моята агенция. 4-5 съм си избрал за сега. Идват ми от други, преценям дали искам да влезам в друга индустрия, дали ми е интересно. И ако ти е интересно, давай. Когато ти имаш няколко индустрии, те много ти определят стратегията и какъв маркетинг подход ще хванеш. Съответно ти в момента, в който дефинираш индустриите, 3, да. 4, 5, 6, колкото решиш, някои изброят 15, но ако си избереш няколко, които са ти фит, почваш да апроучваш или да търсиш евенти, на които тези компании присъстват, защото в случая говорим за B2B. Mm-hmm. Нали? Самия бизнес, имай преди, че самия бизнес, ти си B2B. Аз съм B2B, абсолютно. Да, ти търсиш бизнеси, нали? Абсолютно си прав, да. Така, съответно ти, за да направиш маркетинг на другите, ти първо трябва да направиш маркетинг на себе си. Да, ти иначе ходи обяснявам, че правиш маркетинг на другите. Да, обаче понякога B2B е повече sales, отколкото маркетинг. Абсолютно. Това даже разбрах. 60-70%. Това разбрах. Така, защо? Защото понякога B2B компаниите ходят на определени събития, ходят на определени места, или пък държат ти да бъдеш на определени места, и е малко по-пипкаво, така да кажа. Mm. По-търпелив трябва да си, защото понякога трябва повече време и тъна. Много голяма роля е connection-ите, особено малък пазар като България, но при B2B approach-овете, нали, защото говоря от тебе, мога да си пуснеш реклама, било то Google или Facebook, че правиш B2B, или пък да обясниш нещо, че правиш, да хората видят, ей, то, нали, разбира. Абсолютно. Напишеш статия, ето как увеличихме на еди кой си employer branding стратегията, и те като те препознаят и тъна. Да. Мога да ходиш да преподаваш employer branding в институции, например. Да. Както, нали, аз правя сега, само че в друга сегмент. Можеш да ходиш по конференции, да успикваш. Можеш да им пишеш, да ги намираш в LinkedIn. Само че ти трябва конкретен човек от конкретна позиция, защото той е decision taker за това нещо. Добре. И това са такива проучове, които не става. Може по някакъв начин да ги събираш, да им правиш имейлинг, не знам, това е малко по-лонг търм. Почти всичко от това, дето го избори, го правя. Но основната нещо, което правим, е сайта, че той, да. Ти, каквото и да правиш от това всичкото, той ще генерира трафик, защото хората рано или късно ще видят, яви да това какво прави. И сайта ти трябва да комуникира на тях и те да кажат, то прави, то ще тварят му трябва. Или, ние сме такива, демек. Това е. Разбираш? И съответно, абсолютно. Да промислиш, защото при service-based, marketing-related, резултатите са много важни и много е важен authority, PR. Да. Изцяло PR. Да. В креатив агенцията много важно ни е продукта, защото там мога да го видиш. Разбираш? Аз ако покажа един уебсайт, който съм правил, те хората са, това е много яко. Абсолютно. И съответно, аз това казвам, ти на Lamborghini мога да кажеш, че е гадно. Не мога, защото дизайна, веб дизайна е същото. Аз като покажа готин сайт, хората просто го искат. Интериорният дизайн по същия начин. Някой като прави готин интериор, той просто го е готино. Тоест, нали, естествено има и креативно, но зад този елемент има и някакви стандарти, които ние следваме. В веб дизайна, повярвам, има много стандарти.
има падинги, пиксели, боксове, контейнери, мобайл, десктоп, таблет версия, нали, те са комплексност от неща. Но в интериорния дизайн това е по същия начин, нали, като правиш стените или като... Всички си мислят, нали, сега тук като изсечеш по главата и го ражда. Да, но в същото време следва стандарти, които се знае. Ние знаем бутона колко е голям, какви цветове да е, какъв шрифт трябва да е вътре. И всички такива неща, които са детайли. Например, на мобайл, колко да ти има си един минимум, нали, в уебсайтовете. Първо имаш headline, subheadline, H1, H2, H3, body text. Body text е най-малкия. И ние знаем, примерно, колко минимално пиксели трябва да ти е body text на мобилка, защото на мобилка знаеш, че са малки елементите. И, примерно, ето, 14 пиксела, си под 14 пиксела и почваш да се напрягаш. А като се напрягаш... За body text, не? Ами, да. Примерно един детайл, който само факт като го видиш, нали, знаеш, че окей, някой даже прави 16 пиксела body text. Още повече да се чете. Но идеята ми е, че ти първо, че ако си под 12 или там 12 надолу, ще имаш лош ранкинг на мобайл. За Google няма значение, но мен важното ми е човека да консумира. А той като почне да се пресвива очите, аз вече знам, че или аз като не се напрягам. А теб трябва като влезеш в сайта ти, готино, както като влезеш в магазина, нали така. Не да влезеш сега къде съм, коя секция съм, ами о, тук яко, и да сидиш. Като сидиш в магазин, значи ти е приятно. Като сидиш в сайта, значи ти е приятно. Същата работа, просто е диджитал. Добре казано. А специално за това с пикселите съвсем скоро го научих по малко по-тъп начин. Що? Защото, нали, работил съм по някакви сайтове преди, съм работил с дизайнери, те си знали тази работа, но почнах да пускам един нюзлетър такъв към абонати, казва се от хубавото. Може да се абонират хората, които слушат и гледат. И си се шервам неща, на които съм попаднал през последните две седмици. Им се кефе, ресурси най-различни, полезни, креативни. И сега исках да го къстамайя за нещо и направих боди текста да е 13 пиксела. И веднага забелязах, че на телефон ми е малко ситничко. И, да, осъзнах, че на 14 вече почва да се чете, така че по много тъп емпиричен начин го осъзнах. Разбира, а представи си, ти си на 30? Години, да. Представи си на 50 хората. Да. Разбираш ли, на 60? Да. Където цял, нали, силата е мускул. Аз осъзнах, много се радвам, че си говорим тия неща и че ми ги задаваш. Аз понякога ги задавам на клиенти същите въпроси. Продукта, който, нали, аз правя видеото, горе-долу по същия начин си го представям. Аз мога да покажа видео, дали е готов. Дума да не става. Да. Това за мен е едно от най-лесно продаваемите неща, да. Защото какво правиш ме, виж, ето ми шоу рия. Нали, то е ясно. Хора... Кеф има, няма кеф, разбираш. Да, и той говори. Нали, на някои хора са ми казвали буквално като го видят, окей, струва ми се, че ще ни е скъпо. И други са казвали, окей, ние пък търсим вече, имаме... Сега, още не съм стигнал до да имам бюджет 100 000, но пък разбрах другото, което ти казваш, нали, той идва при теб, иска реклама, ти му кажеш, сайта ти не става. Не му кажеш, сайта ти не става, но или му го казвам. Казвам му го. Да. Казвам му го. Човече, аз съм много брутален. Някой ме хареса за това, но аз просто казвам. Аз мене се защитавам, защото аз, за да му докарам резултат, а те, това най-тъпото, че при маркетинга хората идват и са малко такива, например, бизнеса. Точно. Разбираш? Точно, човек. Обаче, много често клиентите имат проблеми с бизнес структурата си отзаде. Точно. И това изплува на маркетинга. Давам ти много реален пример, за да ме разбереш. Примерно, ще дам абсолютно реален кейс, за да ме предъдна на хората... Да. Майка ми и баща ми, които ме гледат. Всичките хора, които гледат, да разберат колко малко неблагодарен е маркетинг индустрията. Ние работим с малко или много, с много голяма част от real estate инвеститори. Работим с Home2You, които са най-големите real estate брокери, фирма, и им правим много кампании, всичките, които сетиш, digital. И те как работи? Много лесно работи с тях. Марти Сърбров е голям пич, уникално бизнес ориентиран. Отделно той ни праща още проекти, най-различни други, които прави. Или пък приятели, в смисъл, че имаме много проекти, които правим с него, не само по Home2You. Но каква ми е идеята, че там ми караме лидове в няколко аспекти. Лидове пращаме им брокери, MEC Recruitment, лидове, които искат да се продадат апартамента, защото те изкупуват апартаменти, и лидове, които искат да купят апартамент. Знаеш, да. Три насоки, три различни аудитории, три различни сетъпа, три различни, даже няколко акаунта имаме с тях. И много бюджет. Но това ме идеята, че
той има много добра структура от към бизнеса, много добра организация, много добър. Всичко от заря му е перфектно, разбираш, той само му дай бизнес и го поема. Докато съм имал други real estate клиенти, които аз им правя почти същия сетъп, даже още по-добра страница, защото ние им правихме сайта, няма да споменавам даже името на клиента, побърквам го от лидове и аз знам, че са добри. Знам, защото ги виждам какво пишат във формата, разбираш? Mm-hmm. Здравейте, интересувам се, това и нали не е някакъв нали ми? Да. Реален лид с реално запитване към конкретен имот, нали? И те казват, ами... И съответно клиента не може да си ги обработи, разбираш? И той, структурата му с брокерите и с селса след това куца и рефърва, ама то маркетинга не става. Да. И става един дебат, нали, сега ти ли не си добър с маркетинга или той не е добър на бекенд. Другото, което е, ако той няма добра CRM система, къде те лидове да си ги проследява, да си ги обработва, след това, какво казвам, и то маркетинга не работи. Или, така че, маркетинг или пък ако продаваш продукти, ако свършиш стоката, примерно и клиента не се, нали, e-commerce, не се подредил нещата или пък и пак, нали, маркетинга спира или пък маркетинга това, ама маркетинга е звеното, което всички проблеми в бизнеса избиват. Защото той си мисли, че има много як продукт. Имал съм таки, аз имам уникален продукт, аз много продавам, викам, я ти видя статистиките, към вършен рейд 0,02. Викам, еми, чудесен си, нали, ти някой друг ти прави реклама. Разбирате ли, че маркетинга се свежда до числа. Които числа, аз, примерно, знам в конкретни индустрии, добре, този показател ти е толкова, така като финансите, този показател ти е толкова, този толкова, за да функционираш окей. Да. И някой, който си мисли, че е много велик, нали, и като се сблъска с пазара, взима фидбек и казва, ама то май нещата не са така. Не са така, защото бизнесът ти отзаден е съставен както трябва, обаче маркетинга прави някакви активности и ти взимаш фидбек от този пазар. И като ти не можеш да се справиш с този фидбек, се маркетингът е виновен, а то много често бизнеса не. Така че ти, това, което слушам, нали, на първо време, ако имаш клиенти, които са ти скъпи или ефтини, демек, ти си фанал някаква ценови класа, да, ти трябва да си представиш има ли още от тези, които на мен са ми добър фит. Не трябва да кажеш, е, ма сега то е много скъп, не е за мене. Окей, аз съм си избрал тая ниша, но ти стратегически трябва да проучиш в този ценови клас, в този ценови, в този бизнес, има ли пазар. Защото то си има някакъв пазар, човече, нали? Не знам колко е. Има. Във всяка една индустрия, във всяко едно, то се измерва, пак има early revenue, то се се показва, но ти, ако един клиент ни ти е фит, окей, кой ми е фит? За да го търся, нали, за да ми е приятно. Пак казвам, B2B много е sales. По-малко маркетинг. Много но е сайта е маркетинг. Много е sales и аз го разбрах и последните месеци само съм се ориентирал, нали, за да си добавям клиенти, да правя sales. Често казвам, повечето ми клиенти, най-добрите клиенти идват от реферал, от останалата. Да, то... Мисля, че е нормално. Тома да не става, да. Да. Но това, което аз прямо виждам, защото аз ще продължа да споделям, ти ще даваш фидбек. Много добър е става този семинар. Правим ти стратегия на живо, добре. Не. Защото почнахме от това, откъде съм започнал, нали? Да. Ще го завърша. Ще го завършим и после ще продължим с тия другите неща за mindful нещата. Ми се иска да оставя малко време за тях. Добре. Но ето, например, при... Защото аз правя видео, обаче хората искат видео. Mm-hmm. И аз ги питам, нали, защо искаш видео? Mm-hmm. Ами, защото искам да си презентирам бизнеса. Ама къде ще е това видео? Каква е неговата цел? Както ти питаш за сайта. Каква е неговата цел? Ами, искам да го ползвам за Facebook реклама. Окей, тогава защо искаш да правим 3-минутно видео? Трябва да правим някакво друго. Нали? Нека да правим така. Аз го ориентирам. Нека да правим сега Reel. Нека да правим TikTok. Сега ще почвам. Абсолютно, ние правим TikTok. И го насочвам човека, защото той иска видео. Аз дори да му направя много хубаво, той не го ползва като хората. Mm-hmm. И ако не може... Боже, каже, това видео не работи, нали? Exactly. И, да, що, да, защото заре бекенд системата му не знае. Точно и сега... Или пък какво ще кажа маркетинга, ама то това видео, нали, бачка. То, пак така, трябва да ти цялостта концепция. Какво ще правиш, как ще правиш. И аз отначало исках да фана ниша, примерно, защото аз paid social съм най-силен. Обаче виждам, че клиентите не стават. Разбираш, ако не им правя всичко аз, точно, не мога ми кажа, ти си виновен. Ако има нещо, което не го правя аз, искам да знам кой го прави. Защото той част е на екосистема. Нали, преди всичко пак казвам, това има бизнес, има пазар. Понякога ти може да си много добър, аз това казвам ти, аз имах даже един пост, ти предполагам се из кефи. Той беше,
No amount of marketing is gonna sell bad product. Да, аз ти коментирах. Продаваш с извинение, нали, едни гадни неща, ми не става, човече. Се трябва да имаш продукт и този продукт трябва да има някакъв пазар. И вече като имаш този пазар, коя е аудиторията, къде е, и та напресел се е същото. Minimal viable audience ли какво беше? Нали, след години много говори за това в книгите, но... Еми, да, да, за всеки си има, и за твоята агенция, и за всеки, даже всяка една агенция, че аз по всичките агенции в България ги познавам, по-читавите поне, ти ще видиш, че всяка една агенция си има някакъв, някаква силна черта. Да. Та тази агенция е добра, тука, тая, тука, тая, тука, те е добри в сейлс, има някакви агенции, нищо не правят. Само продават и пак съществуват. Да. Има агенции, които пък са добри в SEO. Другите слаби са по-слаби, но SEO са ми добри. Mm. Има агенции, които са добри в видео. Нали? Видеото им е по-креатив. Има агенции social media. Има full service, които всичко по-малко. Има някои са... И аз не знам моите силни черти къде са. И аз не мога съм добър във всичко. Защото фирмата накрая е финанси, hiring, sales. Нали? Много неща. Да. Добре, кажи как ти стигна до маркетинга? Как се разви агенцията? От маркетинг след това решихме, окей, дайте да сплитнем нещата, защото виждаме, че хората не разбират. Ние постоянно ги... А то най-кофтото е, че ние ги връщаме да им преправяме сайта, те вече нямат пари за още. Или имат сайт, дали са го на някаква агенция, вече нямат пари за сайт. Естествено, нашия сайт е по-скъп от предната агенция и казват, ами, какво направим е... А има преди, че сайта са влачи 2-3 месеца, нали? Ти не мога да правиш 2 седмици, нали? Да се планира всичко, еди, какво си, да не говоря пък e-commerce-те там понякога. Имахме един сайт, толкова фелнахме с него, че те ни платиха една 5-циферна сума, обаче ние на една интеграция с една складова база фелнахме. Няма да споменаваме, ето, много от складова база, ай, да ни прави лошо, няма значение. Да. Фелнахме, платихме на друга фирма да направи тази интеграция, като излезе по-скъпа само от целия ни сайт и реално ние платихме на клиента да му направим сайт. Много яко. Shit. Най-накрая направихме сайт и платихме за това. Да. И 6 месеца го правихме. Беше много тегав. Разбрахме, че просто клиентите стана много тегав. Така, защото само ги връщаме, преправяме, нали? То е ясно. Но ако си презентираме веб агенцията отделно, първо, че имаме отделно кейс стадита на маркетинг, прикаваме какви резултати. А на леба показваме уебсайто, да. И сегментирате... Да, и си ги разделихме две. И направим втори бранд, който се казва Creative Corner. Като там вече много почваме да бутаме веб. И почваме да бутаме една платформа Webflow, която е изключително популярна на Запад. Тя почва да прохожда в BG, но ни ползваме от 3 години вече. И това е като WordPress на стероиди, представи си. CMS, който е JavaScript, HTML и CSS. Няма PHP от заря и ако ти кажа, че направихме сайт за 0,6 секунди, не знам дали много бърз. Но. Да. Почти всеки един сайт, който правим, не знам дали знаете, в Google има един скор от 0 до 100. Да. Много трудно се докара над 80. Нали, трябва да фолваш там. Ние го докараме 99-100. Така. 98 имаме. Защото сте базирани на Webflow. Защото просто технологията е нова. Webflow. Да. Разбираш? И той зарежда много бързо. 0,6 секунди. Как ти звучи? Зверски добре. Аз това съм го чувал в, не помня в кой подкаст, но те бяха спонсори на някакъв подкаст, който слушах, може би, или беше Крис До, не знам се. Да, Крис До, точно така. Да. Той е Webflow, да. Но там не мога правиш много сложни сайтове, примерно са презентационни, ние затова вече не правим e-commerce, но към presentation, примерно B2B, SaaS, най-вече tech компаниите, B2B tech, ние web агенцията там я специализирахме, защото Webflow там се търси. Но пък имаме страхотни готини клиенти, защото пък са модерни, разбират, да не. Маркетинг агенцията пък хвана други ниши, където на моменти не трябва други агенции, с които правим e-commerce. При e-commerce са важна платформата, колко продукта са, дали са Magento, Shopify, WordPress, т.е. WordPress с WooCommerce или си custom сайт. Нали? Там е много пипкаво, защото e-commerce е малко по-дървени от към дизайн и там са малко по-специфични и затова не ги правим с веб-агенцията. Но пък маркетинга ги работим за маркетинг. Да. И разделихме ги. В момента на някои клиенти правим и двете, които са не най-добре, защото имаме пълен контрол. Първо на Home2You много често правим нови сгради, нови сайтове директно. Така ли действате? Да, ние там редизайнахме и целият сайт на него. И... Абе имаме доста, но преди сега веб агенцията ни много бута и прави нови сайтове. Преди сега пуснаме, в момента, че е сайт на годината, пуснаме 5 сайта.
или мисля, че още не сме ги платили, чакаме последния ден, пазим си козовете, но съм, пеналата година спечелихме с един за в най-натоварената категория стартъп малка фирма и то даже не го бяхме изпипали. Чакай, кой беше там победител? С нашия сайт ли? Ни бяхме за трето място взехме, но ни дори не го направихме с анимации. Сега пускаме 5 сайта, аз съм почти сигурен, че 3 или 4 ще вземат. Просто сме ги напомпали много. Добре, супер, супер. Има много анимации, много е са изчистени, всичко е добре. А може и още. Защото следващата стъпка е вече на Awards, които са международните награди. Да. Но там вече трябва малко клиенти с повече бюджет. В момента не путаме там, защото там са много екстравагант и секси. Докато нашите сайтове са повече перформанс. Да, кажи малко за това, ако мога да те питам. При наградите, особено и в рекламата, и в диджиталата, да не кажа и в фотографията, конкурсите, къде е истината за... Понякога добрите реклами не взимат награди, а има на реклами, които са правени за конкурси за награди. Човече, аз занимавам с реклама, към коя камера да гледам. Ето, кажи. Няма да казвам конкретна награда, но повечето от наградите са пълен шит. Не мога да го знам. И аз мисля, че е така. Те, аз помниш ли какво ти казах? PR, демек. Exactly. То е само за това да се развяваш статуетка, защото, пак казвам, замисли се защо се правят. Клиентите, които искат маркетинг, те не разбират ти какво правиш. Точно. Демек, те нямат представа, примерно ти ако правиш видео или Facebook или Google или TikTok, ти колко добре го правиш. Няма, те просто не разбират. Затова сте стрес агенция. Абсолютно. Обаче техният narrative, purchasing narrative, къв е? Кой е най-добрия? Той е спечелил награда. А, значи той е най-добрия. Точно. Разбираш? Толкова е просто, да. И съответно, няма ти казвам, нали сега, ние участвахме в няколко награди. Сайт на годината са хубави. Специално там, защото сайта ти мога го видиш. Сега, има си жури, има си публика, има си това. Някои награди са окей. Нали, но голяма част от наградите или пък давам ти пример, някои агенции не участват, други участват. Нали, най-яките, най-яките има си, как ти кажа, аз нямам отдел, аз не съм пускал на окей стадията за награди, а трябва да почна за жалост, но как ти кажа, това за мен е, преди беше загуба на време, сега просто ще го правя. Престиж. Ами не, аз искам да го правя, но просто ако не го правя, няма да има кой да види какво правя. А пък при някои неща сега ти не мога да кажеш всичко, какво справя, защото си има някакъв ноу-хау, нали, някаква тънкост. Да. И ти хем трябва да го кажеш, хем да не го кажеш, нали, не може без тях, защото трябва да презентираш кейстъди, но презентирането на кейстъди е изкуство само себе си, нали, защото ти трябва така го направиш, че да е интересно, да е привлекателно за хората, но има много конкурси, които не са читави. За жалост. Mm. И някъде ми казват, даже интернешнъл, плати си тук, ще дадем статетка или това. Ами, фотографията е абсолютно така. Има толкова много конкурси, че ти плати, ти, за да платиш, примерно искаш да участваш 10 кадъра, ти плащаш на всеки кадър по 20 евро, да. Тя първа награда е 300 евро. Смисъл... Да, в сайт на годината по същия начин, но там поне, как да ти кажа, мисля, не сме плащаме 100 и нещо в България за участие, но как ти кажа, беше много смешно, ние пуснахме миналата година 2-3 сайта, където ни бяха чак толкова окей. И те почва ги проверяват за валидация на едната форма. Едни скриптове пускаха и едната форма нямаше валидация. И мога да съдружника те. Не се псувам, ще се опитам да така вика. Паси, вика. Те и това ли проверяват? И казва, аз ще пускам сайта и само един QA безплатен да ми направят. Да. Тестват всичко в сайта, разбираш? Така че читам. Аз сетих, бе, човек, аз работих в една компания, в която ползвахме Webflow за сайта и мисля, че бяхме... То се води реално no-code solution. Реално, мога да билднеш сайт без да кодиш, абсолютно. Но няма как да не знаеш CSS и HTML, JavaScript, защото все нещо, анимацията трябва да я напипнеш, но е много гъвкав, просто е... Много гъвка. Който иска да го провери сега с някаква лагода. Нашия сайт е на Webflow, ако напишете creativecorner.studio, просто вижте какво мога да се постигне. Ние не го сме го пуснали реално. За награда? Да, защото си го сменихме, агенционния. Тук на този етап от разговора предполагам, че много от хората, които са останали, имат много пряк интерес в бизнес и маркетинг. Исках да ти задам този въпрос в началото, като интродукция, ама нищо. Какво дефинираш ти като маркетинг? Какво е за теб маркетинга, ако можеш да го сумаризираш в изречение или нещо? Добре, ще се опитам така да го кажа.
маркетинга, едно изречение ли имам право? Да. Оф, аз по нов начин не мога да го... Добре, две изречения. Не, се опитам така да стане нещо, което да замисли хората, например, но затова. Маркетинга е комуникация. Окей. Okay. Форма на комуникация. Okay. И поемам предвид, че той идва от думата маркет. Не е случайно. Маркетинг. Съответно, преди да стане тая комуникация, вие имате някакъв пазар, на който комуникирате и на някакви хора. Съответно, маркетинга, ти комуникираш, да не, компанията ти, комуникира на дадена аудитория по определен начин. И това е изкуството, по който ти комуникираш на тези хора. Точно. Разбираш? Разбирам. Дали той ще е диджитал, принт, билборд или каквото и да е, той е форма на комуникация. Разбираш, най-често тя е визуална, някъде текстова. Google Search, например, е текстова комуникация, защото пак е PPC, Google Ads, нали? Има някои, които са Apple Search Ads, също е текстова. Имаш видеокомуникация, имаш радиокомуникация, имаш метавърс комуникация, нали? Това са все форми на комуникация, от А до Б. Mm-hmm. Така че, но преди всичко ти трябва да имаш маркет, разбираш, нещо, на което да комуникираш. Понякога хората тръгват да комуникират, а не знаят дали има маркет. Съответно, тук има проблем с бизнеса, а не с маркетинга. Не си направил проучването преди. Ами да, аз не случайно много често като стартъпи връщам. Връщаш стартъп. Ами или пак казвам, ти като си стартъп, не мога да кажеш, сега отивам при агенция, ще ми тръгне бизнеса. По-скоро им казвам, дайте първо да ми правим маркетингово проучване. За да ви estimate, но им казвам, няма да работите с мене. Енгейджвате с мене 2-3 месеца, поручваме вашия пазар, конкуренции, диджитал, принт, как. Колко е голям то пазарите на. И ти давам estimation. Първо сега имах един клиент, работи с него e-commerce, харчи много пари за реклама. Говоря цифри, за България мисля, че харчи, трябва да имаме към 7-8 хиляди евро. Месечно. Само Facebook, да. Добър, да, което това е доста. Което за BG е доста, да. За BG е доста. Защото той е само България и сега иска да иде на Румъния. И му казвам, добре, той вика, аз пробвах Румъния, ама нещо не тръгна. И аз такъв седя и викам, а пък аз предния бекграунд, като работих в компания, управлявах много пазари на, няма да казвам коя компания, но те говорят и Чехия, Унгария, Испания, Португалия, пазар по пазар, Гърция, Румъния. Аз мисля, че също съм справил линките на ти, но да. Да, няма значение, аз на много такива съм правил, но викам, добре, ти знаеш ли кои сте конкуренти там? Знаеш ли какви са ми цените? И той знаеш как шипват? Че не знае. Знаеш кои канали са? Ми не знае. И ти как трябваш да правиш маркетинг, като не знаеш маркета, разбираш, не знаеш какво случва на този пазар. Точно. И аз помня много добре, че тогава във въпросната компания правихме много пазари, Чехия 9 месеца беше на загуба. Беше много зле, Чехия като пазара. И пробваха с единия ми шеф, втория ми шеф, моят колега, всеки се напъна по 3 месеца, не ще да я подкара, разбираш. И ми я дават на мене и вика, тая Андрей, последно давайте Чехия. И пускам реклами, обаче аз тогава водих Чехия още няколко пазара и имаше концепции, които на другите пазари гърмят. Mm-hmm. А пък сега, естествено, всяка страна си има разновидности, но психологичните намерения и психологичните неща в мозъка са еднакви. Така че имаше концепции, които не вървят на всичките държави. Yeah. Нямаше слава. Нали, естествено, трябваше да ги напаснем. Имаше една концепция, която в Унгария изкъртва, в България ми изкъртва, в Румъния, в Гърция, насякъде, яко. И пускаме в Чехия, викам, какво става тук? Ака съм сигурен, нали, че това нещо работи, и то едните от метриките ми бяха топ. И в един момент варям статистика, така маркетинга е въпрос на числа, им казвам, окей, това са числата, ей ви ги. България, Чехия, Унгария, тътътътът, всичките, изкарах 10-те, 20-те основни метрики и казах, до тук всичко е окей, тук е зле, тук е зле. Имате два варианта. Или ми давате девелопър, който аз да отида да преправя сайта, защото фронт статистиките ми всичко беше окей. Или давате ми да работи с цената, защото очевидно този ценови диапазон е това нещо. Или пък дайте направим проучване да видим другите конкуренти как е. Защото ти, за съответно, беше e-commerce. Не винаги цената мога да е фактор, мога да нямаш payment метод. Примерно в Бразилия си имат там един payment метод, детко го нямаш, забрави. Mm-hmm. Холандия имат Ideal, примерно. Ideal е payment система. Запад ползват Кларна. Чатите ползват Afterpay, примерно. И си има някакви такива тънкости, които трябва да ги знаеш. На този пазар
какво се случва? Направиш маркетингово проучване. Тогава аз, ако трябва да честен, не направих маркетингово проучване, но им казах, че има два варианта. Или да се напасна спрямо пазара, защото моят продукт да е скъп, ефтин или тъна, или да ми дадат да оправям сайт. А пък то сайта беше на 5 държави еднакъв. Нали, те някак да дедикейтнат, искаха да отварят още 3 пазара. По-добре да отворят 3 пазара, отколкото да фикснат един, разбираш? Абсолютно. И да мултиплицират работещите концепции. И даваха ми окей, да първи код искаш. И спомням се тогава, че намалих цените с 18 или 21% ще изложа. Бях някакси го изчислил на база на някакви показатели. Бях си направил се пак проучване. Направихме го това нещо и си спомням, че тази страна стана една от най-продаващите във всичките. Разбираш? Ти, да. Подахме на различна цена, тоест, но беше много profitable Чехия, беше много топ, но идеята ми е, че ти не си направил маркетинг, има ли бизнес? Да върна. Има ли бизнес, да. Оттам идва маркетинг, защото аз се напъвах, всичко беше топ. Накрая, какво ти трябва да дам ти пример, ако ти си свикнал да даваш, дай ми един продукт. Книга. Ако си цикнал да даваш 20-30 лева средна цена за книга и ти пушнеш цена за 100, какво става? Да. Искаш ми маркетинга не работи така моята книга, ама тя е топ човек, 1500 страница, уникална книга. 100 лева. Ще продаваш. Но това само по себе си казва история, нали? Явно тази книга има нещо много big deal вътре, ама пък... А колко човека ще я купят? Да. Може би 5. Да. Или ще трябва да е някаква, не знам, примерно... Айде да не говоря, ама ще е сигурно как да не сме болни от, нали, някакъв... Което, казвам... да. Но пак няма да стане. А? Тоест, искаш да кажеш, че в този продукт и пазар, продуктът е бил твърде скъп за разбиранията на потребителя. Точно така. Затова преди да правиш маркетинг, трябва да той стъпва на маркет. И ти след това трябваш комуникацията. Понякога ти може да си много добър комуникатор, но си уникален, но все пак имаш някакъв пазар. Добре, тук е Даверич Джос, който си лафите на една маса на ракия, ще ти кажа, но тогава Apple как продават толкова много скъпи неща? Колко много скъпи? Ми, примерно, лаптопите, новите MacBook са доста по-скъпи от Lenovo, примерно. Така, значи, Apple, значи ти когато продаваш един продукт, влизаш много добра среда, която ще говоря утре на конференцията, ти продаваш продукт най-вече в... давам ти пример. Бамбурджини, що продават бамбурджините? Защото някой ги купува и... Не, задавам така, ще да. Забудя, нали? Да, не за... тази посока. Apple, или като цяло, що хората купуваме продукти? И Lamborghini са доста нишови и премиум, нали? Apple продават масово и масово. Да, ама сега ще обясня защо. Ще подхвана от по-стара и веднага ще отговоря, даже ми ще се хареса. Аз мисля, че имам отговор, но искам да чуя това. Хората имаме два типа продукти, които купуваме. Емоционални и рационални, нали така? Едното, защото не трябва, другото, защото сме видяли. Има един фактор обаче, което е човешкото его. Или статуса. Точно така. Който статус хората купуват, за да го поддържат. Най-често дрехи, коли, абсолютно. Ходят на ресторанти. Его бе, човек. Абсолютно. Човешкото его никога не мога да нахраниш. Разбираш? Абсолютно. Ама никога. Apple така позиционираха продуктите си, че ти, купувайки си iPhone, Apple, MacBook и т.н., ти показваш статус абсолютно. По този начин. И в случая ти, ако си дизайнер, защото Apple, MacBook, те специално таргетират дизайнерите. Колко е 3D, user-friendly, там, тъна. И съответно ти къв дизайнер си, ако нямаш MacBook или iMac. И съответно дизайнерите почнаха да се наричат себе си и си казват, аз съм дизайнер, само като си купя MacBook, разбираш? Факт. Така че егото е, давам ти пример с дрехите. Ти може да имаш 10 тениски, що взимаш 11-та на Higgs Brand, дете 500 лея. Ради статус. Ламборджинито по същия начин го казах. Статус. Най-вероятно си имаш още 5 коли, взимаш Ламборджини, за да покажеш статус. Добре, аз съм на 100% съгласен, дори за Apple те са много огромнали вече извън това и аз няма да взема дизайнер, който не ползва Apple. Но... Да, аз съм голям фен на Apple, да. Имам всичко на също Apple продуктите. И креатив човек, който не ползва Apple, за мен някакси има нещо инженерно в него човек. IT guy, но да. Аз примерно съм технически доволен от продукта им. Примерно, да. Аз това, което най-много ми харесва на Apple, това, че sorry, Windows guys, че като го отвори, зарежда инстант. Разбираш, няма такова сега лоудинг и това, и ти казвам 3 години толкова много напълно. Аз от 5 години съм с Mac, да. 2 Mac смених. И няма бе, човек, държи, разбираш? Да. В смисъл, сега тук на Windows чести го, еди, какво си ми на Mac не го чести, ама държи, разбираш? Да, и мисълта ми беше, че
Как създаваш продукт, за който не трябва да му сваляш цената с 18%, а хората ще искат да го купят, нали? Това е най-трудният въпрос. Това вече е изкуството. Да. Сега, Apple, колкото и да скажем, те имат готин продукт. Готин пакеджинг. Имат правилните канали. Сега, произвежда се в Китай, но Designed in California. Нали? Позиционират го на правилните канали. Давам ти пример Apple AirPods Pro, които, т.е. Apple AirPods, нали, защото само това е феномен, защото е стойността на 400 милиона ревеню. Да. Три пъти колкото България. Да. Ако те бяха казали, че Apple AirPods бяха компания или държава, щеше да е 17-та по големина. Само AirPods. Да, да. Там са друго е нивото. Но преди всичко, пак казвам, или има, или създават маркет, защото понякога ти има, понякога създаваш, но да създадеш маркет, ти трябва да си достатъчно, как да кажа, иновативен, креативен нюх, защото преди смартфоните нямало смартфон, всичките бяха с клавиатурка, нали? Да. Те оттам тръгнаха. Точно. След тебя първите, които направиха iPhone, които са реално фулскрин. Но ето виж, нямало е пазар и те създават. Да. Същото е било и когато са дали колите. Нямало е кола, имало са коне. Да. Ето пено Тесла, нямало е електрически. Тези иновации стават много рядко. Нали? Не си мисли, че пожелавам ти да станеш следващия, но много рядко. Нали? Да. Сигурно милион пъти фалира, един такъв се ражда. Да. Всяка една ниша. Да. Така е. И след годин постоянно го казва и той също го пише в не знам кога от книгите си и аз осъзнах, че няма най-вероятно съм следващия Стив Джобс. По-добре да вляза някъде, където осъзнавам, че има пазари продукти и е измислен. Не, до сега в този метавърс, прено всички искат да направят това. Просто да. В виртуалния. Сега виж колко се мъчат. Няма ти казвам колко фалират. Много се мъчат и много фалират. Да, и ще има много трудно, защото сега пазара се свива с тази икономика и те набиват в технология, пък хората като свива пазара искат да ядат и да оцелеят, нали? И да са здрави, а пък технологията малко ще поизчака. Дано, аз подкрепям тези нови начинания, нали? Но просто е трудно. Просто е трудно. Да. Нали, няма ти кам колко са ми писали, нали, да инвестирам, апроучват ме, нали, гледат ме, че съм ко-фаундъри. Да. Айде, давай, така, билдваме метавърс. Пиара върви. Добре, много интересна темата и за мен, и за теб, защото, нали, надявам се за хората, които слушат по принцип да не им е станало твърде нишево, но пък тия, които слушат, им е интересно. Обаче всичкото това човек е свързано с много работа и ти преди малко отворихме темата за бърнаута. Добре ли влезнах? Да, много добре. Просто искам да знам, че затваряме. Аз ми се представих. Да, няма какво, ще затворим тази тема. Ако искаш да кажеш нещо допълнително, свързано с твоята работа. Аз просто това, което исках да кажа, е, че уебсайта е маркетинг продукт. Нали? Да. Той ви представя, той е една дигитална визитка, която дигитален асет, който, повярвайте ви, има много тракинг инструменти, които мога да следите. Ние сме много добри в това. Смисъл, аз много обичам да траквам всякакви работи, защото това ти дава все много да правиш диета и да не се теглиш всяка сутрин на кантара. Нали? Да. Добре, чай са. Последен въпрос, който мен много ме вълнува. Аз забелязвам в живота си хората, с които съм работил и които се занимават с бизнес, търговия, маркетинг конкретно. Така. Едните залитат твърде много в техникал стъв и много са земни, говорят само дейта и всичко и такова. И другите залитат твърде много в креатив неща и малко са по-абстрактни. Точно така, да, което те притеснява. Къде си ти според тебе в тази сфера и кое според теб е по-реалистичното и практичното? Аз съм и двете. Да. С единия крак повече в техника отчета. Да. И ще обясня защо. Защото в рекламата сега, особено във Facebook частта, има така наречения performance creative. Mm-hmm. Значи аз и моите колеги и служители знаят, не изключвам никакъв креатив. Пускал съм всичко. Разбираш? Аз значи сам да дам само един контекст. Изхарчил съм над $40 милиона в реклама. Ей, това ми е заглавието. Да, много срещам нео. Може би много повече. Правил съм одити на банки, които харчат по много на месец. Не правяха милион, но правяха си. Половинка. Да. И съответно, виждал съм всякакви работи. Пускал съм всякакви креативи. Спирал съм. Сега, когато ти правиш креатив,
пак казвам, ти трябва да стъпваш на някаква основа, някаква комуникация. Mm-hmm. Тази комуникация се базира на 6-те принципа на убеждението. Някой, който е чел Робърт Чалдини, знае, че, пак казвам, форма на комуникация от А до Б. От вие комуникирате към дарене. Мога да влизаш супер креатив, няма никакъв проблем, но ти пак трябва да знаеш за къде го правиш този креатив, коя е аудиторията, какво да снимаш, къв да ти е актьора, къв да ти е транзишъна, всичко, буквално всичко. И колкото повече използваш тези неща, а не избягваш, нали, да, както ни правиме сайтове, аз имам много креатив хора в това. Моя съдружник е повече креатив. Ето, ние затова се допълваме. Аз съм перформанс, той е креатив. Да. И той му учи много на креатив неща, аз го уча на перформанс неща. Жестоп. И ставаме топ. И съответно, аз пак имам нищо не отричам. Някой, ако има някаква концепция или ако има 5 вариации, дайте, пускаме ги. $100 на тебе, $100 на тебе или 200 или по 1000, никакъв проблем. Но искам да имаш хипотеза. Защо го правиш това, на кого го правиш и какво очакваш като outcome. Ако стане това, какви сте следващите стъпки, ако стане това, какви сте следващите стъпки и да вземеш някакъв извод. Защото ти ако свичнеш супер много в абстрактния час, взимаш фидбек от пазара, който е негативен, няма окей, събираш дата. Обаче вторият ти шот, който ти направиш, трябва да е базиран на урок, който взе от първия. Абсолютно. И съответно, аз за какво ти казвам, че допускам всякакви неща, но когато знам, че нещо работи, мога да не е супер креатив, то просто работи. Разбираш? Да. This is working. Примерно имаме едни американски клиенти, харчим много пари, от 2 месеца не са ни писали, сега се виждаме, ми борда, защото те са много голяма американска, борда иска да видят, че нещо правим. Аз викам, човек, те искаха да постигнем резултати април, аз се месец метнах, че ще ги постигнем ноември, днеска е 2 октомври, ние ги стигнахме. Ние 6 месеца сме напред. Какво повече искаш? Да, и аз просто създавах такава концепция, която проработи на третия шот. Правихме вариации, проработи на третия шот, аз направих креатив концепцията, хитна им казах, 6 месеца просто правите това и то просто работи. Няма слава. Да, жестоко е. Да, но креатив и другото, което е на хората, които са креатив, не ги обезкуражавам. Бъдете креатив, много стимулирам креатив, особено в Холандия, ние си имаме зали, ходим на места, много си приспособяват офисите и местата да им е готино, да се стимулират. Абсолютно. Към такива неща. Независимо с какво се занимавате, дори един счетоводител пак му намериш креативен начин как да разпишеш тази разписка, да завъртиш този данък и това. Всяка една сфера има креативно нещо, но накрая не забравяйте, че... Не се забравяйте какво трябва да постигнете, гледайте си данните и метриките и то да ви е някак си коректив да си настроите мерника, защото следващия път пак се вдъхновете, но не забравяйте мерника, който предния месец ви каза, абе, тук май кривнахме, я да коригираме малко наляво или малко надясно, защото не винаги ще оцелеш от първия път. Да. И аз като правя кампания, не винаги целя, това, че имам опит, ми дава все по-точен да ме мерник. Да. Нали, още като видя някакъв кейс и знам, окей, това ще работи. 90% от случаите, като видя бизнес... Но тук идва опита вече. Да, да, както и един лекар. Те хората затова отидат при някакъв лекар, че няма да ти срежи, нали, кръка ми ще заши правилно. Абсолютно, да. И така, но имам много дата. Много дата имам, затова като си говорихме за тебе, ти давах такива проучове, защото просто... Да, аз съм малко повече в другата посока. А креатив? Да. Ами ти се имаш някакви данни, човек. Да, винаги имам данни. В смисъл, аз се опитвам винаги. Тествай си, записвай си, окей, това пробвах, не стана, защо? Текста ми беше зле, това ми и вземи с консултант. Някакъв път, консултант, сващаш. Сега се опитвам да се сработя с по-технически насочени хора и по-педантични. Давам ти един много як пример. Мисля, че ще се изкефиш. Креатив хората винаги им трябва sales или маркетинг човек. Да. Така речене бизнес девелопмент човек. Да. Защото те се обичат да... Моя съдружник е креатив. Да се буждат. Аз съм бизнес девелопмент. Има една много яка агенция в БГ, която много не съм кефим. Web е, Stan Vision се казва, няма да е таком, защото те са, може би, апгрейда на това, което правим. Те са Webflow сайтове, супер юзер experience, правят много NFT, тек компании и т.н. Много им се кефим, да. Български обаче правят яко, само чужди клиенти. Много рядко български, но техните сайтове са яко напомпани с анимации. Яко юзер experience, те правят и платформи. Но Stan, който е собственика им, той е креатив, много бекграунд има в тек и в продакт дизайн и т.н. и изключително дизайн човек. И той е усетил, че иска да прави агенция, но няма може сам. И си е взел селс човек, да. Бизнес девелопмент, партньора му, който пък е
доколко знам, инвеститор, има тек бекграунд и тъна и съответно са бон, нали? Абсолютно, да. Така че ти ако нямаш този скил, намери си някой. Не ста да звучи нескромно, но за селс се справям, защото и преди съм правил и директни продажби и така нататък. По-скоро... Се справяш, но ако имаш още 10 клиента, се справяш ли? Да им продавам, да, да продуцирам нещата, трудно, да. Да, но, това ми трябва... но ти когато имаш фирма, ти имаш продъкшн, който е деливарито, да. И имаш sales, growth. Абсолютно. Съответно, в момента, в който ти си ги правиш и двете, демек, ти имаш времето да ги правиш и двете. Абсолютно. Но когато ти гроваш, трябва да ги разделиш. Аз в момента съм в такъв етап, в който си оформям sales екип, оформям си маркетинг, оформям си HR, като няма нищо... HR ми го прави примерно една матка, няма проблем в началото някой човек да прави 2-3 позиции. Точно, да, то съгласен. Да, но в един момент трябва да почнеш да ги разделяш, да кажеш, окей, аз съм наясно в една фирма, кои отдели са ми need, нали? Кои аз мога да правя, какъв е моят скилсет и какъв човек ми трябва, с какъв скилсет. Като се съчетаете, извинявай, просто се получават нещата. Да, да кажем, че аз съм на подобен етап, но може би нали, на различно ниво, но няма значение етапите да, си етапите. Да, тъмън стана сега за транзишън към другата тема. Супер е, защото всичкото това означава... малко напреднахме ти, доколко беше... Имам време, половин час. Защото всичкото това означава едно нещо, много работа и много мислене и бърнаут. И скоро си говорихме с... един от предните ми гости, Тео, който от Autobound, не знам дали спадам да, от тях, знам. Той прави доста селс, нали? И с него говорихме за бърнаут и неща. И преди малко, като дойде... Какво спомена той? Той го пречупи по много интересен начин с пускането на контрола. И намирането на сила в себе си да се отпуснеш и да спреш и да намериш друг удушник, може би, нали? При него беше пречупено през прехода му Сантьяго, пътя Сантьяго. И разни такива неща. Но тази тема е много популярна и винаги преди малко с теб я отворихме, като дойде още буквално първото нещо. Ти каза, че си бил на брутални семинари. Да. Би ли разказал повече? Първо, аз ще ви кажа, че особено да правиш бизнес в България честно, честно пред, да. Без схеми, да. Без пари под масата и т.н. Да. е изключително, изключително, изключително трудно. Аз съм в IT сферата, не съм аутсорсинг компания, която фактурира на фирми в чужбина, а работя с български фирми. Българските фирми не работят по най-честния начин, така да го кажа. И съответно много стрес. Предават ти техните стереотипи, те как работят, предават техните culture, нали, тъна. И в един момент много път съм бърнаут на човек. Аз не случайно имах, все още имам, но сега подобрявам проблеми с стомаха. Не случайно много от бизнес хората, които мислят само за бизнес, имат проблеми с стомаха. Защото там са насъбира енергията от стрес, не случайно хората като се стресират и не ви се яде, свива ви се стомаха, нали, нормално е. И почна да се интересувам, съответно почнах хубаво изследвания много, натам, нямаше ми нищо, въпреки че умирах от болки, това не мога да ям, това не мога да ям, бях направил един гастрит, поправих го, после пак, е много дълга тема. И в един момент почна да работя за висок стрес и най-вече мисловно главата ти да изключи, защото аз тренирам много, нали, 3-4 пъти седмицата, бил съм спортист, играх волейбол 10 години. Сериозно? Да, даже бях на един лагер, които избираха националния в юношия, разширен, не съвършка, разширен национален такъв, но много съм нисък, както виждате, играх либеро, в Холандия също играх известно време, там играх в четвърта, те там имат 12 дивизии, 12 групи. Играх в четвърта, която трета се води вече по професионална. Нали, добро ниво, нека кажем. Да, поздравление, бро. И съм си спортист и си тренирам, но ти докато тренираш, главата ми мисля за работа. Да. Ти блъскаш и главата ти бачка на бекграунда, цикли. Това е ужасно, човече. Да. Особено като имаш фирма, защото аз съм някакъв бастун, сега тук ще прави измами, нали, тук ще се радвам или пък да давам 5 лена на служителите ми. Служителите ми ги плащам сравнително добре или старая се да им плащам добре. Те ме лъжат, че са хепи и така, нали всички са. Кът България. Но имам служители, които са с мен 3 години, съм началото, което
тогава някакъв знак, че... Показва, да, стабилност. Горе-долу ставам. Или пък има проблем, те ми казват. Нали, на няколко пъти са казали, окей, ухажват ма в други компании. Аз съм казал, окей, прецени си. Нали, това, а и остават. Или да. Пък, както и да е. Нямал съм драмове, за сега всичко е супер. Но цялата тази, целият този стрес, целият този environment, аз усетих, че служителите ми са супер хепи, аз съм супер стресиран. Да. Направо, имал съм кампании, са от 11 часа. Това отново зависи от типа клиенти, с които работите. Зависи и от типа хора, с които работите да. И колко ви им позволявате. Защото понякога ви ти му кажеш, брато, 7 часа или 9 часа не ме занимава. Или това е уикенд. Да. Sorry, сама. Неотложно е, като неотложно, значи бизнесът ти не е правилно направен, нали, или пък има просто работохолици. Има, да. И вие те работохолици или... трябва или да ги възпитате как ви работите, как ще те работите с тях, а като жените, бе, човек. Интересно. Жените, като им позволяваш, те си качват на главата, като им кажеш, чакай сега, нали, въпрос на комуникация. И много пъти прегрявах и тази година почнах да работя. Приятелката ми много взе да ме бута в посока mindfulness, така наречената spirituality. И почнах да чета книга и един много известен доктор, доктор Джо Диспенза, който е написал три книги чудесни и води такива семинари. Книгите се казват Breaking the Havoc Being Yourself, yeah. You're the Placebo и Becoming Supernatural. Mm-hmm. Основната му теза и това, което правя и реално в момента, и че се подобрявам и неща, нали, семинара, на който ти ми каза, е, че в основата на неговото се скрият медитации, като форма на баланс в тялото. Защо? Защото мозъка и съзнанието е изключително силен приятел и може да бъде изключително силен враг. И стреса, който ние имаме през ежедневието ни, кара тялото да излезе от баланс и съответно не говоря само физически, а и ментален. А менталният баланс е много по-гарен от физически, защото някои хора почват паника, атаки, депресии, абсолютно. Физически, нали... Може физически да не ти избиш, но ще избий психически някъде. При теб е избило и физически, доколко? Да, с корема много, дома да не става. Почна тялото ти да имунни реакции на някои храни, които са напълно безобидни, е тегаво много. И в Холандия се изследвах, там ми казаха няма нищо и аз продължавах, не мога да спа, беше ужас. И в един момент почнах да чета, аз се прикавах, ти не ме занимай, аз имам много стрес, не знаеш какво е, дрън-дрън. Да, да. И в един момент, нали, има преди, че аз още се развивам в тази тема, но това, което могат хората да замислят, защото тук вече влезе малко по-дип став, е, че в работата си всеки един човек има различен тип дейност. Аналитична, физическа, креативна, ботска и т.н. Един страда от липса на финанси, друг страда от липса на мотивация, друг страда от липса на време, трети от липса на 3T, четвърти липса на креативен елемент. Това, което аз осъзнах в момента, осъзнавам е, че цялата тази перформанс, насоченост, числа, бизнес, нали, буквално бизнес, защото всичките хора говорят с мен за бизнес, освен да. За маркетинг. Всеки говори с това. Това провокира аналитичната част. Аз съм много аналитичен, аз състезах по математика, ставал съм на трето място в България по математика, като бях ученик. Много ме вървеше. Къде си учил? Научих ПМГ на Димитроград. Жестоко. Нищо сериозно, просто ме вървеше. И си се трудил, да? Падна отгоре, напъх се с даскам се състезавахме кой ще реши задачите първи на ум. Другите два часа решава, да съм такъв тук, това, тук, това, тук. И на ум ги решавах. Стезавах се, много ми вървеше и се бавах това нещо, защото се напивах. Отиваме сълта и неделя на турния, напивах се сълта, неделя пияно отивам на стезанието и ставам първи, разбираш. Обаче, като се готвя две седмици, нищо не правях, примерно последен. И викам всеки път сълта, да, не се притеснявах и нещата ставах. Да. И както и да е off topic, цялата тази работа, която имам през деня, ми стимулира бизнес съзнанието. И всяко едно нещо, хора, нали, ако нещо запомните извън бизнеса, всяко едно нещо, с което се занимавате, фитнес, храна, хоби, а даже ще погледна тази камера да съм още по... Това, с което се занимавате, фитнес, хоби, спорт, храна, каквото и да е, в момента, в който това нещо стане мания,
то почва да ви вреди. И вие трябва да намерите начин, с който да се разтоварвате, който е различен от наркотици, видеоигри, алкохол, цигари и всякакъв друг тип субстанции. Или видеоигрите не е субстанция, но е изкуствен производство на допамин. Да, или порно, примерно. Да. За да може, как да кажа, дългосрочно вие да живеете добре. Какво имам предвид, че аз по едно време мислих, това е работа майния. Мисля, понякога работа мога да ви помогне. Но вие, примерно аз това, което съзнах, е, че аз стимулирам много бизнес, енергията, която генерирам, и бизнес съзнанието ми. Да. И съответно това нещо, което потискам, а винаги съм искал да правя, и затова избрах маркетинг, а не финанси, както избирах като ученик, е да създавам креативни неща. Точно. И креативните неща, какво са? Първо аз нямах време да ги правя, защото постоянно проверявам кампании, проверявам, аз създавам стратегията, но някой друг екзекютва, нали? По-скоро съм менеджер, да делегирам. Обаче, през останалото ми време мога да имате хоби. Мога да имате хоби да мотори, мога да имате хоби да свирите, да рисувате, да кайтсърф, при нас съм сърфист, мога да сноуборд, мога да ходите някъде. Сега сноуборда и всичките тези неща, те произвеждат адреналин, който пак е хормон. И до някъде, нали, насилствено разпускате, нали, защото моторите и то адреналин, колите са адреналин, мъжете обичаме адреналин, нали, това е ясно. Но примерно сега аз преди свирих на пиано, сега пак бих си взел пиано, като се превера в Холандия, бих си стимулирал тази креатив насоченост. Не съм добър, не разбирам ноти, но свирах и то не е лошо някакво песни, то доста се разчупих. Обаче ефтино хоби, нали, някъде на сърф, няма ти казвам колко е. Скъпичко е, да. Да. И, или пък сноуборд трябва да ходиш в Алпите, нали, аз нямам витуша и пирен при мене. И съответно, разберете ви какво правите, кое е това нещо, ако сте хепи от работа, супер. Нали, другото, което е, когато почна да медитирам, и ще разкажа и за евента, за да не ставяме това 2 часа, когато почнах да медитирам, вие почвате да осъзнавате малките неща, които по принцип не осъзнавате. Какво имам предвид, че така е устроен света в тези социални мрежи и в бизнеса, че ти винаги се стремиш към нещо и ти живееш на lack of having. Нямам кола, нямам пари, нямам това, нямам това, и какво, и като го имаш, и с такъв... Какво стана, като го имаш? И аз така бях с бизнеса, ама ние трябва да правим толкова оборот, ама толкова оборот, ама толкова оборот. Няма нищо лошо да имате мотивация към стремеж към нещо. Но когато ви се преберете, трябва да оценете малките неща. Вечера с приятелката ти, или уикенд на разходка, или пък разходка с кучето, или пък кино заедно. Тези малки неща, ако не ги оценяте, ще станете на 40 и ще кажете, ми аз само бачках, или аз само рисувах, или аз само... Което няма против, аз обожавам работата, но трябва да има баланс, работа и живот. Да. Така че малките неща извън това нещо, да излезете на уикенд някъде или да направите, просто им се кефете. Особено като сте млади, аз съм на 27, още съм млад, но ако не им се кефите, те ще почнат да създават проблеми. Ще почнат да... Надам ти, например, холандците, аз е вън прази, затова отидах там, защото там културата е много work-life balance. Така. Те взимат почивка по един месец, човек. Да. И то не е така, сега ще им в Тайланд една седмица, в Австралия една седмица, на Хаваите една седмица и там, и с тях това е супер нормал. Да. Разбираш, а тук, примерно... Тук слушателите ще кажат, те имат добър стандарт на живот и могат да си го позволят, ние нямаме такива заплати. Да, така е, но аз пак ще кажа, че те имат преди всичко общество и култура. Да. Аз, примерно, не, начина на мислене и на българина, аз съм учил Intercultural Management, има един известен учен, казва се Херт Хофстере, той е създал показатели, които оприличават всяка една нация, по 6 показателя. И българина също е там. Даже той го е направил с един българин, Майкъл Минков, да, който участва. И е много интересно, защото избора ми да живея в Холандия не е случайен. Защо? Защото те имат някакво първо културата много ми хареса. Там и хората как мислят, като майндсет. Нали? Acquisition, на който споменах, аз имах първа оферта от българска компания преди време, но кълчера не ми харесва. Нали, компанията е супер, голяма е, няма да споменавам, нали? Но там хората ми харесаха много като кълчер. Типичен international кълчер,
спокойно работят. Нали, само ти давам пример, че са инвестирали в един софтуер, интернал. Не знам това дали е окей да го казвам, но много стотин хиляди евро само в един софтуер, който им оптимизира процесите. Жестоко. Разбираш и вътрешно нещо като CRM, който да сколаборират, да работят и т.н. И този човек, да, оприличава, защото ти казват, българите нямат стандарт. Ами българите, аз защото обичам да говоря и за тази тема, тя малко политическа и социална, българите, положението ни е такова, защото ние сме си такива. Да. В пълния му смисъл. Какво имам преди, че ти най-това нещо, което мразна българина, например, представи къщата му, той се оправя вътре, прави двор, стъпва отвънка и калеща. Разбираш? Демек, ние не искаме задружно да се справим, иска всеки индивидуално в барлогата си, нали, да се изправи. Няма казвам квартал на София, които нямат улици, обаче вътре сградите са, нали, направени. Или пък виждаш една супер сграда, там няма такова нещо. Всеки е дължен да си пази къщата и отвънка двора и градината и т.н. Да. Да върна на показателите. Имаш един от показателите ти е long term vs short term orientation. Деме колко дългосрочно мисли този човек във времето. Няма ти казвам, че холандците имат един от най-високия показател long term. А ние на срещите за козична сговорихме за 30 години какво ще правим. За 20 години. Виж, каква ти е визията. Българина гледа как да оцелее зимата. Факт. Едно. Двето ти е femininity vs masculinity. Това ти е примерно femininity ти е женственост, masculinity е мъжественост. Примерно мъжествените народи са щатите, примерно, които искат власт, пари, дай. България също е доста masculine. Що? Защото няма. Ти трябва да оцелееш. Тук е джунгла. Друг показател, който ти е uncertainty avoidance, се казва. Да. Това ти е доколко хората планират uncertainty, демек това какво... Мисля, че да разбирам. И ще разбира, на хората се опитам да обясня. Мисля, че ще разберат моите слушатели, нашите слушатели. Образовани са, добре. Да, uncertainty, да. Avoidance, това е неща, които не са предвидели. Точно. Българина е много uncertainty, avoidance. Утре не знам какво ще правим, няма проблем, ще го измислим, докато холандците планират. Окей, с една седмица какво ще правим, с две седмици, нали, всичко да е. И това нещо, като социална култура, това не говоря аз и ти мога да сме изключение. Но като народ, то генерира цялата страна. И това генерира какво консумираме, какви продукти се въртят, какви неща се търсят, какво е модерно. Нали, няма ти казвам, че там е модерно съвсем различни неща, откъдето тук е модерно. Да. И те резонират с моя майндсет, с моята култура. И ти се насочи на там. Там са. Аз в момента, в който кацнах там, все едно се почувствах вкъщи. Разбираш? Още като тук... студент. Ами там, аз като студент не знаех какво ще, защото най-добрият ми приятел е там. Той е 3D дизайнер и много приятели имам там, които живеят. Но като цяло прибрах се тук да правя бизнес, помогнах на брат ми да направи бизнес, да занимава физиотерапия и първият ми успешен проект. Ти каза, че да, за две седмици си му напълнил. В едно друго интервю слушах се, за да се подготвя. Да. Така ли? Да. Ами да, това беше първи успешен проект, жестоко. Където реално изкърти. Има клиника. Има студио, той си е one man show. Да. Сам си бачка. Физиотерапия, нали? Болен терапия прави. Okay. Като сега спря прави болен, направи си негова методика, представи си нещо като лечебен масаж. Да. По австрийски метод, работи с фасцията. Ще върна после на темата за съзнанието, че забравихме доктор Джо. Темата за фасцията. Правихме му отделиса, бяхме на две места, направихме диджитал кампания, сайта, като му го позиционирах така, че да е с кампанията. Гахме, брат, спокойно, 3 месеца ще гръмнеш, той се притеснява, защото няма пари, викам спокойно, 2 месеца, спокойно и такъв като го правя, аз усещам нещо, че ще тръгне. Викам, 1 месец ще гръмнеш, пуснахме го и за 2 седмици, даже много, за 10 дена изправях рекламата, той беше Full Max. Жестоко е било. Естествено, по-спак я пуснахме, но то вече беше ясно. И сега се дигна 2-3 пъти цените и пак е Full Max. Даже не му правя реклама от 2 години. Ама той е хубав продукт. Да. Той е... Това за... Ще върна за доктор Джо. Кажи, да, кажи го за това, да. Защото ме подхвана, иначе при това, какво ти споменаваш? За културата в Холандия и България. То просто тази тема е безкрайна, между другото. Аз чисто политически теми избягвам, но тази е социална.
Да, но тя социалната генера политическата. Точно. Разбираш, ти не мога да имаш политика без да имаш общество. Да, вчера бяха изборите, показателно е. Да, така че на въпроса защо българите сме зле, защото ние сме такива. И то не говоря... Има уникални... Аз, моето обкръжение, има уникални точно българи. Мен, точно това е проблема. Но ти си фракция, разбираш ли? Фракция. И най-кофтито е, че само говорим, човек се познава по действията, разбираш? Mm. Нали? И в момента, нали, аз не искам да мотивирам нищо, но там просто ми е чудесно, развивам се, хората и те нещата се получават. Аз правя приятелката ти българка ли? Българка, малко личен въпрос, който да, може... Да, тя дойде с мене. Да. Не беше подготвена, ама ни се запознахме и на първата среща аз казвам, аз мисля да заминавам. Тя така, нали, вау. Вика, сега с мене ли, без мене ли? Защото аз бях малко по-така, да. Но дойде с мене, намери си работа, чудесно справя, да. Харесва и... Ай, за мене, ако ти имаш... От хубавото никой не бяга. Тук хората се връщат, ако искат да има схеми, да има нещо така, ако имат приятели, роднини. Понякога все пак хората харесват природата. Аз харесвам много България. Сега бях на планина, уникална страна. Просто не ми харесват хората. Mm. Това е. И то не моите хора, а цяло ти не може вече в проветка. Пускам се по улиците, ти ги виждаш, те са хората сгънати, нали. Холандците върят изпънати, спокойни, весели, изпъчени. Това се вижда само по улицата или пък по-пазарят. Там като тиш в магазина, в количката, знаеш какво слагат и тук какво слагат, нали. Кремвирши тук едва ме едва събират такова лютеничка. Нали? Е, не всички, има много... Да, но пак ти казвам, отиди в малките градове. Аз съм от там идвам днеска и... Отиди в малките градове, виж населението там. Малко, като ми го казваш. Виж, нали, там е още по. Както и да е, та на семинара... Кажи за семинара, да, малко се натъжих. Не, не избежам, защото аз правя подкаст на български, сещаш ли се, правя контент на български, работя с български клиенти и мога ти кажа, че тия мисли, като на всеки българин на, около нашата възраст, ми минават и на мен през главата. Живял съм малко, в Естония съм живял за малко, обиколил съм напред-назад. Аз нямам нищо против, аз много хора казвам, аз винаги мога да се върна. Аз тук плувам срещу течението, разбираш ли, аз... Ако бях останал, също чаках се гътна от стрес. Толкова много бях поводял. Mm. Не знам, аз ли съм много нежен, нали, не изглеждате да изглеждам нежен, нали, напротив. Доста. Просто аз искам да работя по правилата, разбираш? А тук системата кара да не работиш по правилата. Това е вярно. И някак си, като се прибера вкъщи, като знам, че съм преебал някой, нямам удовлетворение. Виж, аз не правя работа, аз правя схема. И другото, аз се напълно бачкам до 11 вечерта, някой прави схема с нещо, защото тук само това, всеки, тук има ли нещо, брат, да се прави. И ти виждаш, пръскаш се от работа и някой прескача закона и взел 5 апартамента, примерно, защото тук има някаква схема с нещо и не му се е разминало. Mm. И мен това бесява. При нас не мога да държа. Мога да ме е приятел, но не мога да стоя. Не, не може да ме... Да, той няма да те... И като знам, че това е нормално, примерно това го чувам everyday. Пускам си новините, те са някакви абсурди. Разбираш, аз просто... Там поне като съм не мадразни. Да. Мисъл, като слушам, един тротуар не мога да ремонтират или това. Човече, ай сега се напъвам, правя някакви технологични работи и тук ме връщат с прайс. Или пък там се отваряш фирма и всичко ти е диджитал. Да, мен това кога ще стане? Как ти стига? Добре, я кажи за семинара, че... Так сте били високи, напротив, так сте супер. Кажи за семинара, че емигрирам. Да. Не, тук си супер, смисъл... Не, аз много харесвам тук. Има... Страхотна държава. Да. Пак, особено Пирин ми е... Даже ще вземем там един апартамент в Банско. Чукам на дърво, да е наред. Че... Дано. Си ходим, да. Така, какво исках да кажа? Че семинара. Този целият стрес... Се някъде трябва да го изкараш. Аз намерих, някои правят медитации, някои правят Уим Хоф, който също правих много време даже. Но някакси аз сетих, че просто пенесичко е тук. Да. И хора, нали, всяко едно нещо, което е overkill, е мания. Тази мания почва да ви яде от баланса. В живота трябва да имате баланс. Не мога, нали, да е супер екстрим всичко. Или може да е супер екстрим, но ще ви коства нещо. Здраве, социален живот, ще ви коства нещо. Може да са най-добрите в нещо, но то, как си кажа, и Елон Мъск, и Стив Джобс, нали, които са уникални, и се, виждате, имат си тяхните проблеми. Защото
нали, те са визионери за мен. Да. Макар че Стив Джобс, нали, почина от... От екстремност. Ами... Може би. Стомашни проблеми. Да. Рак на панкреаса. Да. И не знам от какво е, нали? Чукам на дърво, понякога става, но за мен е това, че трябва баланс. Аз намерих това с медитациите. Доктор Джо, който е... Ходих на един ретрит в Лондон. 9 дена бях там, 7 дни бях на ретрит. Правихме по 6-7 часа медитации на ден. Някои това хора могат да ми изглежда лудница. Но така... Вау! В смисъл, това нещо беше основополагащо на нещата, които правя в момента. Срещнах уникални хора, включително и CEO-то на Coca-Cola за цяла Европа. Жена, българка, която ми даде и съвети за какво правя с бизнеса, защото аз си казах, човече, това е много стрес, не мога да задържа, нали, тъна. Уникална жена, нали, не знам дали те гледа, най-вероятно не, не. Предполагам, имам опасение, че не бих. Но, да, запознах с много готини хора и като цяло, какво искам да кажа, че аз, посоката в която се развивам сега е, че станах топ експерт това, което правя, но какъв е смисъла да правиш нещо, да изкарваш пари, ако ти не си щастлив, нали, не събуждаш и не кажеш, е, сега отивам на работа. А то не е нужно да правиш милиони, да работиш с най-големия. Просто трябва да оценяваш това, което имаш. И аз просто се събудих и почнах, нали, викам, окей, аз имам родители, имам приятелка, имам неща, да, имам някакви проблеми, но това са някакви спънки. Крайна сметка, вие сте тук няколко години, 50-100, по-бре, се радвай на живота. Първо, че е доказано, че позитивните хора живеят много повече от негативните. Второ, деня ми стана много по-лек в момента, в който медитирам. Аз медитирам някъде по един час всяка сутрин, което за някои хора е много, но да, ако не си направя... Припочнах по-рано, но като правя един час, човече, и просто е такъв... Дори България няма дразни, разбираш? Канам няска по травка и гледам всичките, бипката, аз съм такъв... Е, ми сега ще стигнем. Да. Минава много по-леко деня. И това си е като хоби. Сега най-вероятно с времето може би да почна да ставам по-добър, да го намалям, но сега кипвам. Някакъв път правя по два пъти на ден, като прегрея. И това ма избягва. Сега като взема да си заправя хоби, това още повече ще има скъси. Но въпросът е, че в момента, в който свършите работа, трябва да изключвате, наистина. Някои хора го правят бързо. Примерно имам един приятел Никола от Aesthetic by Science. Да. Той вика, човече, това ме, вика, съм машина. Вика, слизам от sales code и изключвам веднага. Ево. Това ме е супер скил. Ево. Някои хора могат, някои не могат. Нали? Аз, примерно, ми трябва време и така съм си го открил. Естествено, някакъв път тренирам, приятелката ми, тя ми помага да свърша, но като бизнес онър понякога получаваш някакви колове късно и се надява да затваряш, защото купи къпниш. Цялата философия е, че съзнанието ти работи на бекграунд. Ти трябва дори един кол да направиш с някой и ти си почивка, то пак почва да върти на работа, разбираш, и после може да седи там. Целта е, нали, да изчистиш, някои хора си мислят, как така не мислиш, как така. Ами, човече, когато правиш хоби, като е интересно, ти мислиш за проблемите си. Exactly. Не, нали, но това, за да стане, трябва да мислиш креативния си център, така да активираш. Иначе бизнес и проблеми, аналитичния е ясен. Доктор Джо е много интересно, защото той ти показва мистичното. Говори за квантум физикс, за енергия, за това какво усещаме хората и кое не мога да усетим, кое виждаме, кое не мога да видим. И с тези медитации целта е, нали, да се свържеш с частоти, енергийни частоти, които са отвъд това, което ние виждаме. Като за някои хора звучи мистериозно, но проверете в интернет. Той бекъпва всичко с доста сайенс. Аз видях хора, където от валидна количка прохождат. Видял си го това? На евента двама. Тоест тия хора не са били с Видяхме хора, увреждане, които са хирурзи с carpet tunnel. Това е едно запушване тук на нервите, където само операция. Една мацка от някъде от Флорида беше. Беше направена едната ръка, беше неуспешно и отказа другата ръка. А тя е хирург. Carpet tunnel се получава при фризьорите, при които работят много с ръцете, точно, защото е едно запушване. И се отказа втората операция, ходи на евента и се оправи за една седмица.
Защото ще всичко проверя, на... ти каза, всичко е science-based, аз лично ще основната философия е, че стреса е генератор на почти всички заболявания в живота на хората. Аз го вярвам. Стресът ти променя... Знаеш ли какво бяха доказали, за да се замислите? Бяха изследвали 30 жени от рак на гърдата, мисля, че беше. То това е най-често срещания рак при, жени, при жените. И те имат някакви уреди, в които измерват магнитното поле и енергията около тялото на хората. Всеки един, ти имаш енергия, аз имам енергия, така. Вибрация. Тази енергия се променя. Тя не е еднаква. На база баланса ти, на база енергия. Не знаеш, има някакви хора, които ги гледаш отстрани, сте неприятни. Още преди да си приговорил с тях, нали? Факт, да, факт. Това има енергия на хората, нормална. И ти знаеш, този човек ще има ли бонд, нали? Усмихнат ли, намръщен ли, какъв е топ. Това му е енергията. Тази енергия, която ти усещаш, е отражение на вътрешно какво се случва, какво чувства и това изразява. Нали така? Абсолютно. Та, тези жени са ги изследвали за енергийното им излъчване и са намерили някакъв вид частота, пак казах. Енергийните вълни, те са на различни фреквенции, на различна частота. И са намерили, че всичките 30 жени, още преди рака да е бил открит, съответно да е бил изразен физически в органа, те са имали една и съща частота, която само те го имали. Демек, тази болест е съществувала в тях на енергийно ниво, още преди да се е появила в тялото им. Защото те вече са... Успяваш ли да разбереш какво си? Да, не знам как точно може да бъде доказано, но... По частотата? Да. Разбереш, те просто фащат специфична частота, която ги имат само те 30 и всички те имат. Но те знаят, че са имали преди това още. Да, те ги тестват преди, фащат им историята. А, окей, окей, това може да бъде изследвано назад. Да. Окей, това. Другото нещо, което правят е, че хващат ракови клетки и ги слагат в скафандър, които са изолирани. Да. И хващат такива хора, които затварят им очите, настройват се, изпращат позитивна енергия към тези ракови клетки. След час, час и половина сеанс хващат ги. Изследват ги и дават колко показателя на раковите клетки, че се подобряват. Демек са подобрили. А нищо не са правени. Те хора не са ги барали. А, да, звучи като хомеопатия, нали? Те така малко. То дори не е точно хомеопатия, е по-скоро спиричуал, енергийни неща. И това са, как да ти кажа, някои хора, които ме слушат в момента, ще ми ти си луд, брато. Но как да ти кажа, прочете, някои хора могат да кажат, окей, това не е за мене, аз 3 дена на евента бях е така. Да, мен. Защото не можех да разбера, мозъка ми такъв даваше букаш, нали? Аз си мисля, че света е такъв. Човек. Света е такъв, да, какво става и насякъде говорят да пуснеш. Разбираш, да се пуснеш и да оставиш живота ти да се случи така, както трябва да се случи. Ти се настрой вътрешно, да ти кажа от тогава фирмата ми доста добре тръгна. От един месец и нещо. Толкова много неща се случиха. Това ти се е случило преди месец ли? Аз август месец бях на евент. Аз не знам, защо си мисля, че преди 2-3 години. Не бе, август месец на 16... То беше... Ти си прецен още. 10 август, да. Аз от тогава, като се прибрах, даже сега ма фана стреса, сега пак балансирам. Нали, това е, преди, че... е безкрайна работа. Да, човек търси баланса, това е най-трудното. Да се намериш жена, приятели, пари, време, нали, все нещо. Обаче ти трябва да усещаш вътрешно, което правиш щастлив. И винаги, когато човек смисли нещо, нали? Това нещо, което също бих оставил като е, хора, слушайте сърцето. То ще ви каже най-добре кое ви се прави. Ако правите, ако се чудите и сте на покъстопът, какво правите? Работа, фриленс, фирма или това. Просто в един момент такъв затворете очи, насочете си вниманието към сърцето и някакси усетете какво ви се прави. То никога няма да възбърка. Съзнанието ви може да ви каже, да, но тук е малко повече пари, така. Обаче усетете си, това ли ви се прави, нали, дългосрочно. И си проведете си разговор със себе си, вижте какво ви се прави, защото може да си тръгна да правиш. Но, примерно, предприемачите. Почват и не искат да пуснат или да кажат на някой друг да прави нещо. О, това е сериозно. Нали, и то го виждам това постоянно, но това е пак казвам. Евента беше много як. Нали, да затворя, много ми промени всичко, човече. Всичко, разбиранията за света, това какво правя, почна да работя в друга посока, давам повече работа на моите хора, повишавам ги, делегирам повече отколкото правя и сега развивам креативната си част, която изостава. Взема пиано, т.е. синтезатор
и ще си свиря по зимата ще ходя на сноуборд. Просто тези неща си трябват. Mm. Нали, след време евентуално деца и с тях, нали, не мога само бизнес. Обожавам бизнес, а между другото жената на тази, която беше жената на Кока-Кола. Човече Гари Ви в женски вариант. Мисъл, тя е повече бизнес от мене. Направо е към много надъхана, обаче също време и тя се интересува от такива неща. И има нужда. И си мисля, че, да мисля, че Юли Тонкин се интересува, така че хората, които си напатили и са имали допир с това, според мен е интересна тема. Да. Аз поне така не задължавам. Всеки някой го намира това в йога, друг го намира в плуване. Всеки си има нещо. Въпросът е, нали, това да те центрира, не да си такъв, окей, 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 се трапиш на фактура, нали. Цикли ли ти мозъка на бекграунд? Лошо. А мен главата ми като пипнах, тук сигурно беше 50 градуса. Да. Много тега. Знам за какво говориш. Мисля, че това е невероятен финал на този подкаст. Ами да, аз май ударих рекорда. Ами последните три епизода всичките са в това време. Това ти кажа, явно това ми е формата. Да го пусна. Да се добре, добре, надявам се да е било интересно. Да ще ми дадеш фидбек. И да дадете фидбек, ако ви е интересно. Ако ви е интересно, мога пак да дойда. Аз имам България един път, два пъти в годината. Идвам на конференция, сега съм на конференция. Среща, има много тук и български клиенти. Може да направим в Холандия следващия епизод. Айде, да, да. Там между другото има коворкинг спейсове, които са направо с... Добре, мога долу да запишем. Аз по принцип... Там трябва да направиш майлстон с сабскрайбърите и тогава. Добре, така ли направим? Колко трябва да направим? 5000, 10 000? Сега съм на 1.8 в YouTube. 10? На 10 идвам в Холандия. Или на 15? Май на 10, ако искаш, ще звучи кръгло, може. Ами, колко време ти трябваше да ги направиш тя на 8? Много. Прекалено много. Добре. Ами, айде 10. Да. Нека да видим какво стане. Добре. Аз съм файн, няма проблем. И аз не бързам. Прибирам се, не съм останал в България, но просто различен майндсет имам. Да. И нормално. Мерси, че участва, че разказа всичко това. Хората, които са слушали, аз също си мислех по-рано да го вметна. Ти съм го предложи, но аз съм убеден, че много хора ще са съгласни и несъгласни. Стимулирам тия, които не са съгласни, да ударят един коментар за... О, да, да. Тия, които се интересуват от маркетинг също, тия, които се интересуват от mindfulness също. Тук има много такива хора за mindfulness специално в този канал. Да. Като цял канал е ориентиран към mindfulness. Да, да, имайте предвид, че аз те първо експорвам тази тема. Нали? Те първо научавам другите хора. Нали, взех си един subscription на Гая, гледах някакво филми. Между другото, доктор Джо Диспенза има и филм, Rewired се казва, където мога да намерите в пиратските сайтове, нали, да. Не е нужно да плащате. В Netflix може би го има, аз мисля, че съм... Не, знам, че го има в Гая, защото Гая си е такъв сайт. Има го в пиратски формати, нали, аз си бях взел subscription за Гая, но просто там е, горе-долу това се пише в книгите му, но е брутално, в смисъл, вау, този човек е... Мисъл, за мен е брутален комуникатор. Защото те всичките spiritual хора горе-долу опитват се да комуникират едно и също нещо. Някой си има такъв метод, друг такъв. Той единствено е вкарал science и уникално добре комуникира. Защото на евента, ако си го усетиш, човече направо. Нали, такива е просто брутално. Жестоко. Брутално. Нали, аз такива неща видях, така хора ли са лекото. Да. Като се сетиш. А и той има много тестимония ли там в канала му, като сетиш. Yeah. МС, всякакви хора. Паркинсон дизиз. Това е брутално, ще поруча малко повече. Аз чувал съм лекаря, виждал съм някакви малки клипчета, този доктора. Доктор Джо Диспенза? Да, чувал съм го. Мисля, че срещал някакъв... при този, който е за... имаше един Лоуес, един подкаст, много известен. Луис Хоул. Да, Луис Хоул. Той ми е малко контравършал като... Е, да, ама той там е по-агресивен от към Generate, нали, защото да, цялата идея със съзнанието е, да, че това, което си визуализираш, правиш точно. Мислиш, да, това се случва. Да. И ако съзнанието ти може да те разболее, нали, то може да те излекува. Точно. Само ти трябва да се настроиш, да мислиш и да се чувстваш такъв, какъвто искаш да станеш. Абсолютно. И до толкова, нали, трябва да го вярваш, да го искаш, че да го усетиш, защото тялото никакво сме, емоции и съзнание. Като това ти го усетиш, ако не представи си болен от нещо. И съзнанието ти как се настроява, че ти не трябва да си дърпаш крака, защото ще заболи, нали? Mm. Или еди какво си.
Обаче той какво проповядва, че ти първо трябва да се настроиш, че ти не си болен, демек ти трябва да се чувстваш здрав. Се представяш, че си здрав, се чувстваш, че си здрав. И тялото, създавайки тази енергийна вълна, то е много странно, защото генерира химикали и активира автоимунната нервна система, autonomic nervous system, и кара тялото да се реперне сам. Mm. Като той много ме е интересна история, защото е чупил гръбнака на 4 места. 4 хирурга са му казали, че му трябва една операция, много брутална. Не знам, не съм лекар, но знам, че се пробиват две такива метални... Това май спря? Да. Две метални тръби и ти скриват ти прешлените и ти изправят гръбнака. Защото той е крив чупен. И те са му казали, ти почти си на инвалидна количка цял живот. Нали? Той към аз съм на 25, тогава бил триатлонец там в състезал. Някакси това не е мечтания живот, който искам. Да. И е почнал да медитира. И за колко седмици му трябва там да изобщо да усети нещо. Защото отначало не знае какво прави. И после като кракнал, вика за 8 седмици бях във фитнеса, 12 седмици скандал. Всичко беше окей. Окей, скандал. Да. Е такива истории понякога вършат работа за начало. Да, но хора, които са страхотни conditions, нали, който слуша това нещо, каквото и да правите, каквото и какъвто и проблем да имате, нали. Съзнанието ви е както много добър враг, така и добър приятел. Абсолютно. Научете се да сте приятел с него, за да ви помага. Нали, във всяка една гледна точка. Това, което мислите, е толкова силно, че си нямате на представа. Супер. Ще бърз финал, а? Супер финал е. Аз много обичам този подкаст, защото идват тук някакви хора, дето аз ги каня, кои познавам повече, кои никак. И винаги те ми казват неща, от които аз имам нужда да ги чуя в правилния момент. Случва ми се вече за не знам кой път. Винаги да. Си позимам, без да очаквам нещо. Да, супер е. От мен взели нещо? Взех много неща, продължавам да... Ще маркетинг продължавам. Стратегията взели? Ами ние... Още имам после... да работя. Да, там мисля, че можеш да ти дам повече и за да направиш... Да. Трябва малко да ще поговорим. Трябва да имаш информация повече. Да се... За бекграунда ще си взех. И за маркетинга си взех, и за бизнес-вайз, и за съзнание. И има неща, които съм ги чувал 1 милиард пъти, но винаги е хубаво да се чуя. В бизнеса, в съзнанието, във всичко, винаги е хубаво да го чуеш пак. Да, абсолютно. Мерси на всички. Те евенти се правят някои хора по няколко пъти. Да. Мерси на всички, които слушаха и гледаха. Хора, знаете какво направите, ако все още слушаш и не си дропаут на ушото, разбра, че приключва епизода. Нали, който си... Ще един коментар, ай. Да. Този алгоритъм трябва... Значи аз занимавам с маркетинг. Поне който е изгледал до край. В смисъл, дайте едно възнаграждение. В смисъл, 2 часа ви загубихме. Ще взема да го слова в началото това. Нека да... В смисъл, това е сигнал, че ви оценяте контент креатора. И госта. Да. Нали, ако оценяте мене, оценяте него, какво води, оставяйки коментар или лайк, ви им помагате. Няма нужда да казвам. Нали, пишете му едно нещо, браво брат. Пак е нещо, разбираш? Да. Или се заяждайте, нали? Какъв е то, тук ще ми говори тук някакви работи, ти не знаеш тук аз какво правя, нали? Пак е нещо, съм се оценявал. Това е страхотно даже. Да, това е, ако се заяждате... Хейт, значи пускайте хейт, няма и проблем. Аз получавам и критика от някои хора и това ми помага също, защото съм отворен към нея. Да, мога да му дадете съвет, какъв гост искате, повече маркетинг, повече хората бизнес, ми дават. Повече това, сега утре мога да съм аз, че някой друг, така че... Да, цвете. Да, се развива, а пък трябва да направи 10K, нали ще да... Да, хора, искам да ходя до Холандия, ще ми поемат от агенция. Окей, да, цвете, чао хора. Чао, от мене.